Господи, събрали сме в Твоето свято име. Амин. И двама, и трима да сме, Ти пак ще бъдеш посред нас, защото си верен. Ние сме неверни. Молиме Ти да ни помилваш, да ни благословиш, да ни подариш Твоята благодат. Подарък, не че заслужаваме. Да, Господи. Но по милост, Господи, очакваме Твоята благодат да бъде върху това събрание. Ти знаеш, че това събрание е за нуждите на Твоя народ. Алилуя. И нужди има много от най-различен характер. И ние те молим и тези нужди, които ще представим пред Тебе, да бъдеш милостив, да покажеш милост. Грешни сме, недостойни, безполезни слуги сме. Но поради великата Твоя милост, понеже си много милостив и много жалостив, те молим да покажеш Твоята милост към тези страдащи хора. Защити всички уния болни от рак, за които вярваме 12 души, че Ти ги изцери. Сега те молим да ги опазиш, да не тръгнат в грешна посока, да не забравят да бъдат благодарни, да не се върнат назад, защото ще се върнат и болестите им и тогава ще се чудят какво се е случило. Ние те молим и да ги пазиш, да ги съхраняваш чрез Твоя дух, да ги изобличаваш, когато грешат, да ги насърчаваш да вярват, че те са изцерени. И да им удължи живота на тая земя и когато завършат този живот, опази ги до край, опази душите им, за да бъдат с Теб през вечността и да гледат славата Ти. Така и на нас Ти помогни. Да опазим вярата до край и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Господи, съгрешаваме всеки ден. В много неща, в мисли, думи, дела. Молим Те да ни простиш, Господи. Молим Те да бъдеш милостив към нас. Бъди милостив и към България. Спомни си мъчениците на България, оние, които са Ти били верни. И заради тях опази страната ни от катастрофални земетресения. Опази страната ни от катастрофални наводнения. Виждаме по целия свят, се сриват къщи, загиват хора. Господи, опази града, в който живееме и страната ни. И бъди милостив, не че сме много, че сме по-добри от другите, но поради голямата Твоя милост, ние те молим и да покажеш милост и на църквата си в България. Алилуя. Знаеш какво е по църквите, хора с претенции, хора информатори, предатели, обвиняват другите, карат се, разкъсват Твоето тяло на парчета и казват, нашето парче е истинската църква. Молим и Те, Господи, смили се над нас и помогни ни да постъпваме точно по Твоето Слово и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Но не части от Словото, а цялата Библия, цялото Божие Слово. Да го имаме предвид, когато живеем, когато се молим, когато общуваме помежду си, да бъдем като родственици. Ето миналия път четахме, да не бъдем хулители, да не бъдем грабители, да не бъдем лицемери, да говорим едно, после да вършим друго, на едно место говорим едно, на друго друго, което е лицемерие пред Теб, което омразиш и негодуваш. И затова те молим, Господи, помогни ни да стоим в истината, в истината на Твоето Слово. Славиме Те, величаваме Те, Свята Тройца, един Бог в три лица, молиме Ти, Души Святи, Ти да ръководиш това събрание. Не аз, не друг, некой човек. Ти, Души Святи, ръководи това събрание. И Те молиме за Твоята благодат, Исусе, защото без нея нищо не можем да сторим. Благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане. Слава да бъде на името Ти. Молим и Ти за болните, молим и Ти за ония, които са по болничните легла.
молим и Те за ергените и момите, да си намерят подходящи другари, да създават семейства, да раждат деца, да въртат къщи, както казва апостол Павел. Господи, благослови това събрание, благослови подобни събрания тази вечер в този град, в цялата ни страна и по целия свят, където се събират в Твоето име. Изливай благодата си над нашите брати и сестри и помогни ни да ходиме по Твоите стъпки, Господи Исусе Христе, като помним, че ако ни мрази света, да помним, че преди нас Теб е намразен. И да помним, че който става приятел със света, става враг на Бога. Да обичаме нашите брати и сестри, нашите сънародници, но да стоим настрани от духа на Антихриста. Не допускай в това събрание да се стигат гласове на лъжи учители, лъжи пророци, да пророкуват лъжи, изобличавай ги, а и сили ни давай и ние да ги изобличаваме. Слава да бъде името Ти, поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Любовното от град, като се моли за защитата, това, което още преди 2-3 години ни се каза, да се пазят от света, не от света, от света. Това чува. Да се пазят от света. От света, от света. Защото чух преди години, когато беше дошъл, как Питер Юнгер, когато аз повярвах, това е преди повече от 20 години, и после се интересувах за него, и той се отказва да се моли за болни. А толкова знае, че му е дал дарба да се моли за болни, а му паща имаше. Защото каза, изцелява ги Господ, така отива света. И той се отказва, това е неговата воля. Не знам Господ как е правил. Брат Питер Юнгер. Ако си спомнеш, беше тук първото му идване. Имаше опашка от изцеление там. И след това аз го следих там какво става. И той се отказал повече да се моли за болно. И те го питат, защо, брате? Защото като Бог ги изцели, те отиват обратно в света. Това съм го запомнил, брате, те съм го прочел, не знам. И сега тук да се пазят от света. Еми, да, така е. Защото приятелство с те връжда против Бога, е сега това ми идва този. Ако се върна света, това пак връжда против то, което ги изцелил. Спирам да получавам, да не ми се сърва. Добре, сега вие продължавайте да пеете. Милостив. А, имате още. Милостив към България дойде благодат. Просто почувствам как Господ... Еми дава ни благодат Господ на българите, защото знае, че сме сиромаси. Обаче той пак предупреждава. Предупреждава, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Пазете се от разврата, пазете се от нечестието, от неправдата. Пазете се от неправдата. И още едно нещо казвам. Да. Казвам, бъди с нас. Чувам вас, не с всички. Съм. Thank you.
601. Thank you.
Напомни им да се подчиняват и покоряват на началства и власти, да бъдат готови на всяко добро дело. Никого да не хулят, да бъдат нетвърдливи, а тихи и да показват всяка кротост към всички човеки. Защото и ние някога бяхме неразумни, непокорни, заблуждавани, бяхме роби на похоти и на разни сладострастия. Живеехме в злоба и завист, бяхме отвратителни, мразахме се един други. А когато се яви благостта и човеколюбието на нашия Спасител Бога, Той ни спаси не поради делата на праведност, що ние извършихме, а по своята милост, чрез банята на възраждането и обновата от Духа Святаго. Когато изобилно изля върху нас, чрез Исуса Христа, нашия Спасител, да оправдани с Неговата благост да стане по надежда наследници на вечния живот. Верни са тия думи и аз желая да потвърждаваш това, да които са повярвали в Бога, да залягат да бъдат прилежни към добри дела. Това е добро и полезно за човека. От глупа и разискване и родословия препирни и разпри върху закона отбягвай, защото са безполезни и празни. Страни от еретик, след като го посъветваш веднъж и дваш. Знайки, че такъв човек се е извратил и греши, като сам осъжда себе си. Кога изпратя при тебе Артема или Тихика, побързай да дойдеш при мен в Никопол, защото реших там да презимувам. Зина законника и Аполоса, погрежи се да изпроводиш, тъй че от нищо да нямат нужда. Нека и нашите се приучат да залягат към добри дела, за необходимите потреби, да да не бъдат безплодни. Поздравявате всички, които са с мене. Поздрави и уния, които ни обичат по вяра. Благодата да бъде с всички вас. Амин. Може да седнем. Едно време чувах за брат Димитър. Абе, не виждай, че вече е престарал. Къде продължава да проповядва? Нема ли да се пенсионира? И някои говорят и за мене сега. Нема ли да се пенсионира? Това Петър Велев, какво продължава да говори? Знам, че говорите така, ама какво да ви правя? А ви каже Господ, отутре спирам да говоря. Но ако каже говори, трябва да говоря. Сега, покорявайте се на началствата и властите, за да вършим всяко добро дело. Представете си, че Юда Искариотски не беше се обесил, а беше отишъл при фарисеите и им каже: абе, не може ли да ме уредите тук да направя една църква? И те ще кажат: то, разбира се, ще те регистрираме, ще те уредиме, ще направиш, то ми искаш да направиш църква. И прави църква. И Юда Искариотски е пастира на нашата църква. Ние сме неговия пасом. И изведнъж научаваме, че той Юда Искариотски е предал нашия предател. Научаваме, че той е предал нашия Господ. И ако в тази църква беше апостол Петър, сигурно щеше да скочи и първо щеше да му отреже ухото, нали? Да. Ние няма да направим така. Какво бихте направили вие? Бихте ли останали в тази църква Юда Искариотски да ви бъде пастир и ученик? Има ли такъв, дето няма да остане? Всички ли остава? Няма да остане. Не, само Цецка ли ще излезе? Браво бе, Цецка. Излизаме. Браво бе, Цецка. Няма. Може би не разбрахте въпроса. Не разбрах. Знаете ли защо го казвам? Защото чувам по телевизията тия пастири, които са били предатели, се оплакват, че хората им бягали, че ходили по други църкви, че не идват при тях. Е, как да дойда при тебе, като знам, че си ми предавал? Как да дойда? Как да се покорявам на тая власт, на тоя пастир, който е бил предател? А тук пише да му се покорявам. Да му се покоряваме. И така ние се покоряваме на властите. Как?
като си плащаме тока, водата, парното и всички консумативи и не минаваме на червено. Като спазваме правилата за движение по пътища. Аз ви изповядвам пред вас, че като тръгна да пътувам, вече от 1-2 месеца, нали, всяка седмица пътувам додолу към Марци и обратно, по два пъти може би, като седна за волана казвам, Господи, помогни ми да спазвам правилата, защото не мога. Особено тия 60 км, къде да ги спазвам, некъде излиза път от нивата и писали там 60 км. Прав участък. И какво да го спазваш там? Виждаш, че от нивата нищо не идва. Ама трябва, трябва да спазваме правилата. Това е да се покоряваме на власт. А как го разбирате вие покоряването на власт? Властите казват да отиваме да гласуваме за някой престъпник. Не, не. И викат, гласувайте за него, той ще прави България. Нали? Отивайте, гласувайте. Трябва да се покоряваме в тия неща, нали? Началниците също. Когато началникът ти каже, направи това, правиш го и не роптаеш. Обаче, ако ти каже, какъв Бог бе, няма Бог, да се покориш ли на такъв началник? Направо го отрезваш и му казваш, човече, ще гориш в пада, ако не се покаеш. И да бъдем готови на всяко добро дело, което властите, началниците, кмета, примерно, иска това и това да се направи, иска да си очистиме под блоковете пътеките, да си направим алеи, да си насадим цветя чудесно. Ще го направим. Но ако кмета каже, иди, направи мизерия на комшията, направи му някакво зло, няма да го изпълни. Не, не всичко трябва да изпълнявам. Защото виждаме сега какво става. Не знам дали знаете, но в Беларус се затварят църкви. Снимано е, всичко това е снимано. Режат вратите на църквите, влизат вътре и правят войни и сладове. Сладове за муници. Изкарват там бабите, сестрите и всички до един на съд. За това, че вярват в Бога. И ние на такава власт да се покоряваме. Каква е тая власт? Тая власт е на Антихриста. И от Антихриста ще дойде, ще застане в храма и ще каже, всички да се покоряват на върховните власти. Аз съм властта тук. Аз съм властта. Покорявайте ми се, поклонете ми се и вие ще му се поклоните. Да. Трябва да сме наясно на какво да се покоряваме и какво да не се покоряваме. Когато става въпрос, свети Василий Велики казва, когато става въпрос да се покоряваме за земни неща на властите, ние ще се покоряваме и ще бъдем кротки и покорни. Но когато стане дума за нашия Спасител, не се покоряваме абсолютно на никого и на нищо. Така е. Когато става дума за нашия Спасител, никакви власти. Никакви власти, никакви началства, никакви, когато става за моя Спасител. Така са постъпали светиите и затова са светии, защото са ги мъчили. С една сестра е сънувала сън, че са ме арестували, са ми закарали на един връх някакъв там, хълм. И са започнали, там имало някакъв човек, който са го измъчвали и убийците са казали, и Петър Велев ще го нарежеме на парчета. Това го е сънувала жената, аз ви го казвам. И него ще го нарежем. Ама каквото и да режат, каквото и да правят, нали, няма да стане, защото аз знам в кого съм повярвал. Аз знам, не става въпрос, че вярвам. Аз знам кой е моя Господ. Но от друга страна да не хулиме властите, да не се препираме, да не излизаме по стадионите и площадите да викаме долу, то долу оне, защото когато викаме долу,
какво викаме? Долу на Божията наредба. Бог поставя царете, Бог сваля царете. Ние не можем да викаме долу, искаме тоя, искаме они. Какво направиха евреите, като казаха искаме цар? И се грешиха. Те отхвърлиха мене, казва Господ. Господ каза на Самуил. Те ми отхвърлят мен. Тия, които искат земни власти, те отхвърлят Бога. Демокрация. Няма да има демокрация. Има ред само при теокрация. Теокрация, тео. Бог. Властта е в Бога. И той ръководи. И той сега си ръководи. Той сега ги сваля и ги сменя, само че те си мислят, че някой еди, кой си е свършил тая работа. И така, покоряваме се на властите, слушаме, работиме тихо, вършиме си работата и трябва да сме известни с своята кротост в отношенията ни към всички човеци, да не сме сватливи, да се препираме и да се караме. И по-надолу апостол Павел казва за себе си, като слага себе си във всички останали, бяхме неразумни, непокорни, заблуждавани, роби на походи, роби на сладострастие, живеехме в завист и злоба, бяхме отвратителни, мразехме се едни други. Това е света. Преди малко говорехме, който... Нали, аз се помолих, мисля, че така се помолих, да внимаваме, Господи, да ни помагаш, да внимаваме, че който става приятел на света, става враг на Бога. Когато станем приятели на света, на кои ще станем приятели? На непокорните. На робите на походи, на робите на сладострастие, на робите на злобата и зависта, на омразата. Тогава ставаме като тях. Но когато се яви благостта и човеколюбието на нашия Спасител Бога, Той ни спаси не поради делата ни на праведност, не че сме по-добри от другите. Той ни спаси, защото повярвах. Това е единствената ни заслуга. Това, което Бог иска от нас, да заслужим благоволението Му, е да повярваме в Него. Аз съм говорил, нали усещал съм го много пъти, като отия при някой близък приятел, или роднина, или началник, и му говоря истината. Говоря това, което е истина. Това е така, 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 така. Той ми изслушва и накрая ми казва, това не е вярно. Случвало ли ви се на вас? Какво означава тия думи, това не е вярно? Петре, ти си лъжец. Ти си лъжец, щом това не е вярно. Когато Бог ни говори в Словото и ние казваме, това не е вярно, ние правим Бога лъжец. И как искаме Той да ни благослови? И как искат такива роднини, приятели, началници, аз да бъда с тях и да им бъда приятел? Еми отстранявам се, щом казвате, че аз съм лъжец, аз се отстранявам, вие се оправите. Вие се оправите. Нали? И какво стана с нас, вярващите? Святия Дух дойде върху нас, докоснани, променени, изпълнени с сила и дадени сила да не бъдеме вече непокорни, злобни, похотливи, завистливи, отвратителни, да не мразиме никого. Той ни даде тая възможност. Той ни промени и ни ново роди чрез банята на възраждането и обновата от или чрез Святия Дух. Тази баня и тази обнова става, когато ни изповядаме греховете си, откажеме се от греховете си, промениме се и тръгнеме по съвсем друг път.
по пътя на истината. Това става, когато ние сега сме свидетели. Понеделник, мисля, че ми се обади един брат от Варна и каза, че е подарил мирния договор на една болна жена от рак. Тая болна жена е седнала по мирния договор. Изповедала се едно по едно, едно по едно, но съвсем сериозно, не е формално, а съвсем сериозно. Престояла е операция от рак. Помолила се Бог да я изцери и отишла на определения час на контролен преглед да я приемат в болницата за операция. То лекарите я преглеждат и казват, какъв рак бе, ти нямаш никакъв рак бе, аз се махам. Какво се е случило? Това, което Бог е обещал. Аз знам, че много хора се подиграват с този мирен договор. Даже ми се обаждат, пак от Варна. Абе, ти си писал тук някакъв мирен договор, ти нова Библия ли ще пишеш, бе? Какви глупости си писал? Ето поведението на едните фарисей и на она грешница, която получила изцерение от рак. Тя го е погледнем и аз съм такава. И на врачка се ходила и гледала съм на кафе и това, и онова, и това съм правила и това. Господи, аз съм много грешна. И Бог е изцерял. И Бог е изцерял. Сама. Какво се е случило? Изпълнява се това, което аз чух. Нали, понеже ми пита там някакъв Митко, постоянно ми задава въпроси, иска от мен да му обясня как съм написал мирния договор, защо съм го написал, какво откровение си. Не мога да си занимавам, аз да ви отговарям на такива въпроси. Ели го приемаш този мирен договор и го отвърляш? Какво да те убеждава? Грешник ли си? Имаш ли нужда от спасение? Имаш ли нужда от изцерение? Имам. Еми направи го. Отречи се, признай, че си пълен грешник, че си враг бил на Бога, че си хвалил Бога, че си хвалил човеци, началства и власти. Признай си, изповядай си и Бог ще те. И опитай го, бе. Опитай го. Опитай го и ще видиш. И тогава какво става? Ами идва Святия Дух, чрез тая баня, променя ни, във вторник на Поли, майка и сестра Пенка, които бехте във вторник, нали, чухте какво каза, между другото. Тя умираше в света на болницата, половината белия дроб не е работил, едва ми дишала, и ми се обадиха по телефона, тя ми се обади, каза много съм зле, и аз си казах, повтарай след мен, и я попитах, това прави ли, прави, а това прави ли, правих и това, а това прави ли, това прави, а това прави ли и това, айде сега да се помоля. На другата сутрин се обаждат на Поли и казват, ела да вземеш майка ти, майка и ти и царя. През нощта Бог ти и царя. Ето го. Имаш ли при тебе мирен да? Имам. Какво става? Идва Святия Дух, облива те със силата ти, новоражда те, променя те и ти ставаш ново творение. Но това не може да стане по друг начин, освен чрез Исуса Христа, нашия Спасител. Ако повярваме в Него, Неговата кръв ни очиства от всеки грех. Ако не му вярваме, каквото и да правим, където и да ходим, няма да имаме добри успехи. Верни са тия думи и аз желая да потвърждаваш това, които са повярвали в Бога да залягат, да бъдат прилежни към добри дела. Да вършат добри дела. Да вършат добро на съседите, на роднините, на близките, дори на враговете. Това е полезно за всички човеци. Когато вършим добро и ни обвиняват, че сме зли,
тогава няма да им мине обвинението. А от глупави разисквания и родословни препирни и разпри върху закона отбягвай, защото те са безполезни и празни. Безполезни и празни, да вземеш един стих от писанието и да почнеш да се препираш и да се караш и да доказваш колко ти си прав, а колко другите са грешни. За съжаление, това цари между църквите, защото едни казват, че православните се прави, другите, че католиците се прави, третите, че баптистите са още по-прави, методистите са най-прави и така нататък. А кои са прави? Ние едни. Ние едни не са прави. Праведен само Бог. Един Той е праведен. Той е единственият, който е прав и е праведен. Който е праведен? Един ден в завода дойде един работник, който работеше на валяк. Асфалтираха там една пътека в завода и той работеше. И аз сънувах Господ Исус Христос, че идва при мен и ми казва: иди му кажи на тоя да не ми тъпче нивата. И аз отивам при него и му казвам: брате, слава на Бога. Той веднага си свърди шапката, беше избърсната глава и с мустаци. И почна: ти от кой си? Към аз съм християнин. Да, да, ама от кой християнин? Еми от грешните християни, дето Господ ги е помил. И като почна: тия православни са такива, ония пасенък, па тия адвентици са па такива, па ония, па ония. Викам: чакай, чакай малко да ти кажа нещо. Абе, сънувах Исус Христос. Така ли е? Кво го сънув? Ами, каза ми да дойда да ти кажа да не му тъпчеш нивата. Ма как му тъпча нивата, бе? Ви точно това правиш сега в момента. Православните са такива, такива, такива. Ония са па такива, такива. А ти кой си? Като си обръснал главата и си поставил мустаци, вече мисли, че си големия светец. Какво е станало? Ами, успява Антихриста да разкъса земната църква на парчета. Но аз си спомням, Куличев няколко пъти го е казал там вона. Църквата Христова е една. Тя не е на парчета. Тя не е нито православна, нито католическа, нито баптистка, нито методистка, нито конгрешанска. Тя е една. В нея участват всички верни Христови последователи, които са верни на Божието Слово и вярват на цялото това Божие Слово и цялото и пълно Божие Слово. Които вярват, независимо къде ходят на църква. Къде ходят на църква? И така, нали, повтарам братята, които ги слушам по телевизиите, напуснаха ни, ходят от църква на църква, не искат да седат тука. Ами, брате, ако си ме предавал, как да стоя там, бе? Ако си предавал моите братя, как да стоя там при тебе? Не знаеш ли, че Исус казва: който е сторил на тия моите малките, на мене го е сторил. Каквото е сторил на те, на мене го е сторил. Който си предавал тия малките, ти си предал Исус. Ти си предал Исус. И какво трябва да направиш? Трябва да станеш на воля и да кажеш: братя, аз съм ви предавал. Аз съм бил противник, аз съм бил враг, аз съм станал причина някои младежи да не влезат в университета, други да не могат да се оженят за подходяща съпруга, разбивал са семейства. Това не е само дал си информация, тази информация се използва от властите и тия власти
съсипат живота на младите. Особено беха ревности към младите. Ревности, некои младеж да повярва, свят им се завива, докато не го съсипат. И затова тормозиха брат Павел Игнатов, аз си спомням, беха повярвали 3-4 души младежи и те го пратиха и го интернираха, заради тия младежи. За младите особено беха ревности и сърдити, защото някои младежи повярвали. А ти си отивал и си предавал братята, а други са ги уволнили от работа, а други са ги съсипали живота им и викаш им, какво да правим? Покорявахме се на властите. Покорявахме се на властите. Страни от еретик, след като го посъветват веднъж и два си. Не се препирай с еретик. Само си губиш мира. Казваш му един път. Дева Мария не е имала никакви 5 дъщери и 5 синове. Това е ерес. Един път, втори път и трети път му казват, не искам да говоря с теб, махай се. Заминавай си. Знайки, че такъв човек се е извратил и греши, като сам осъжда себе си. Тия хора, които проповядват тая ерес или други подобни ереси, осъждат себе си. Те си въобразяват, че са в истината, защото изпълняват някакви доктрини човешки. По-натам говори за лични работи апостола, кога изпрата Артемида и Тихика, побързай да дойдеш при мен в Никопол, защото реших там да пренощувам. Това не е нашия Никопол, а е Никопол, който е в Гърция. Да не помисли някой, че апостол Павел е прекарал зимата тук в нашия Никопол. И по-надолу зи на законник и Аполоса, погрежи се да изпроводиш тъй, че от нищо да нямат нужда. Това са негови сътрудници, за които пише апостола да се погрежат за тях. И християните да се учат да вършат добри дела, за да бъдат да не бъдат безплодни. Защото ако само говориме и не вършиме нищо, ние ще бъдеме безплодни дървета. Една сестра, спомням си на времето на бачо Киро, свидетелстваше, че е много възрастна жена, ревностна, редовно ходи на църква, участва в хора, пее там, защото така са я научили. Сънувала сън, че отива в небето, Господ отваря една голяма книга и казва името, чете името и гледа там и казва: само шума, никакъв плод. Само шума, само приказки. И тя казва, защо е така? Защото съм научена, че плода е плода на Святия Дух в нас, който е мир, любов, радост, дълготърпение, че това трябва да го имам в мене. Ама трябва да имаш някакъв плод. Трябва да благовестваш на някой човек, да го доведеш при Исус. Ела да те заведа на църква. Всеки от нас сам да си зададе въпроса. През моя живот колко души заведох на църква? Колко души ги поканих и казах, хайде да отидем на църква. Утре е неделя. Утре православната църква празнува Поспение Богородище. Хайде да отидем на църква. Или цял живот се стараваме да говорим, да обясняваме, да доказваме колко сме праведни, колко сме святи, колко сме велики. Да не би Господ да каже, само шума. Само шума. И още по-страшно е, когато той да Господ и да каже,
и да, Господи, помниш ли ме, кой беше ти? И аз ходех там, на Болена Ливада, на Конгрешанската църква. И колко страшно ще бъде, ако той се обърне, а, не те познавам. Не те познавам. Колко страшно ще бъде. А това е най-важното. Господ да каже, знам, познавам те. Когато мен ми хулихи, ти застане и каза, Бог поругаем не бива. Аз съм християнин, ти не се засрами от мен. Ти не се засрами от мене. Поздравете ние, които ни обичат по вяра, които ни обичат, защото сме християни. Всички, които ни обичат. Обичате ли всички християни? Или обичате само нашите? Ти от кои си? Ти от нашите ли? Като чуя некъде някой, че изповада вярата си, веднага трепне сърцето ми. И аз съм християнин. Така се запознахме с брат Павел Игнатов, той беше младо момче. Аз говорех, една сестра се оплака, че години наред страда от главоболие и нищо не й помага. И тогава аз си казах, една жена там, магазинерка в 6 септември. И аз си казах, имам един лекар, познавам един лекар, който може да те изцери. И тя вела, дай ми телефона. И към телефона ще ти дам, но той има едно условие. Какво е условието? Ами да повярваш в него. И тя се сети и вика, да, вярвам. Вярвам, че той може да ми се. Тук не си една дрешка, донесе една кърпа. Помолихме се над кърпата. И на другия ден срещам на пътеката там за вода. И я питам, какво стана главоболието? Не смея да ти кажа. Защо не смееш? Ами, защото ме е страх да не го загубя. Какво да загубиш? А здравето. Ема то не се губи здравето. Бог като ти е дал това здраве, той ти го дава. Той ти е изцерил. Ами, изслужих си, вика, кърпата на главата, аз съм ви го казал, той е пример. Знам, че някои от вас роптаят и викат, все едни и същи примери говорят. Не роптайте, защото тук беше дошъл миналия път. Точно миналия път беше дошъл с Сашо, един човек от Горно Оряхово. И аз разказвах някакви примери. Той дойде тук, видяхте ли? Брат Петре, много съм насърчен. А вие сте изгледнали вън и сте говорили, абе, той се едни и същи приказки, разправи се едни и същи примери. Те не се отнасят за вас, бе. Те се отнасят за този човек, който е дошъл от Горно Оряхово. Амин. Какво роптаете? Какво мрънкате? За него се отнасят. Тия примери. И какво става с... Какво стана, бе? И дъщеря ми вика, бе, какво се забранила да става кърпа, бе? А махни тази кърпа, бе. А бе, искат да вземе кърпата, бе. Махни се от тук, отиде да спиш, бе. И стана. Вика, отивай там да спиш. Заспах, вика, с тази кърпа и от тогава главоболи ти че. Страшно главоболи ми. Цепеше ми главата. И в този момент, когато ние говорим и тия приказки, отгоре по тръбите ходеше едно момче, един младеж. Той скочи при нас и вика, ама ти вярваш ли Бог? Ама така, ентусиазиран. Викам, да, вярвам. Защо ти вярваш? И аз вярвам. Аз се казвам Павел Игнатов, а аз съм Петър Велев. Така се запознах. Оттам се познавам. Той беше момче. Работеше там по парното, по тръбите. И тая пенка, нали, си получи и царението. Защо? Защото вярва. Защото повярва. И така и ние да обичаме всички, които вярват. И аз се зарадвах, като това момче скочи, и аз вярвам. И аз вярвам. А до тогава срещу мене бяха атаки. А как ще вярваш тези глупости? Абе,
Исус е измислена личност, той не е съществуваме. Той е като крали Маркове. Ето това чувах от моите началници и колеги. И сега аз да им се покоря ли на тия началници и да кажа, да бе, да бе, трябва да се покорявам на началниците, защото те казват, че Исус не е съществувал. И съм го казал за някой, който сега е дошъл, нали? Защото двама души видях, че сега дойдоха за първ път между нас. И аз го попитах тоя другар, Владимиров, а ти обичаш ли? Кого? Исус. Мразя го! Мразя ваше Христос! Защо го мразиш? Защо бе? Защо го мразиш? Кво ти е направил да те го мразиш? Но това доказва неговото съществуване. Как? Ами, как може да мразиш дето нещо, което го няма? Щом го мразиш, той съществува. Той съществува. Така че не роптайте за това, че ги повтарям тия неща, защото не се отнасят за вас, които са станали трудни на слушане. Трудни да слушате. А искате да философствате и да говорите. И така да се научим да вършим добри дела. И да се радваме. И да обичаме всички, които изповядват вяра в нашия Господ Исус Христос. Е, трябва да обичаме ония, които не вярват, но не мога да обичам тия, които хулят моя Господ. Не мога да ги обичам. Аз знам, че ще ми кажете, да, обичай враговете си. Добре. Вие тук между вас има ли някой, който да обича Юда Искариотски? Много да го обичам. И да се моли за него. Господи, прости му греховете на юдейска роза. Помилвай го, Господи. Има ли такъв? Не. Добре, сега има една бележка. Ако имате нещо по прочетеното слово, да допълните. Петре, трябва ли да се молиме? Моля. Трябва ли да се молиме за такъв човек, който проповядва Only Jesus? Не те покава. Еми, не трябва. Не трябва, нали? Защото той е бил във вярата и проповядва сега това нещо. И една сестра ми казва, не, трябва да се молиш. Трябва да се молиш. И аз ми казвам, ще се моли, той знае ли си? Той сух, не знам, не знам. Вижте какво сега. Тук се постави един въпрос. И тук брат Христо дава бележки, и други давате бележки. Можем ли ние да заклеваме нечистият дух да излезне от човека, защото апостол Павел пише: заклевам те до Тимотей, нали, и това и това да правиш. А Александър и Еминей ги предаваш на Сатана, за да се научат да не богохулстват. Можем ли да ги предаваме на Сатана? Който има власт. Може, който може. Който може. Защо? Можем ли да заклевам? А аз миналия път ви казах и сега го повтарям, но в правилата на Православната църква, в един от вселенските събори е имало и упълномощени хора в църквата, които са се наричали заклинатели в самата църква. Да. И те са заклевали нечистите демони, бесове да напускат хората и да бъдат освобождавани. Тоест, развързвали са насилваните от дявола. Имало такива заклинатели в църква. Сега ги нема вече. В католическата църква има такива хора и там ги наричат екзорсисти. Не екзорсисти, да, екзорсисти ли? Да. Обаче официално властите, властите в Италия, Испания и Даса е забранено екзорсизъм. Забранено. Ако некой е обладан, има си болници. Обаче, ако обладан и отиде в болницата, дали ще излезне оттам здрав? Не. Няма да е. Там ги тъпчат с наркотици. Така. Една сестра имаше проблеми, имаше припадъци. И
ставаше дума дали защо ти не казваш на такива като мене да ходят в психиатрите, да ги лекуват. И аз се попитах, викам, имам да ти задам един въпрос. Ти взимаш ли лекарствата, които ти давах там от болните? Да. А знаеш ли, че тия лекарства са такива наркотици, опият? Еми, не знаех. Е, как може аз да пращам хората там да им дават опият и наркотици? Как да им давам? Е, какво да правя? Кръстена ли си? Не съм. Иди се кръсти и Господ ще те изцери. И тая жена отиде, кръсти се, православната църква, момента на кръщенето, аз имах видение, че този демон потъва в земята, дето я мъчи, и от тогава тя не припада. Извърши това, което Господ иска, което писанието иска. Повярвай, приеми водно кръщение, кръсти си, изповядай греховете си, остави греховете, това е пътя. Това е пътя, а там обаче са им забрани и те го правят тайно, католиците тайно. Ако някой демонизират, има такива хора екзорсисти, които постят и се молят Бог да им даде власт, за да изгонят бесове. Има хора, които също гонят такива бесове, но не се получава. Има ли в Библията предупреждение, че тия, които нямат власт, няма да се получи? Има ли? Синовете на Скева. Има. Синовете на Скева. Нали? Те беха, какво пише там? Заклинатели. Те си беха заклинатели. В името на Исус, когато Павел проповяда, Исуса знае и Павла познава. Вие кои сте? Вие кои сте? И не се покори. Сестра, покойната Неджибе, искаше да й цари Криси, нали? Положи ръка върху Криси и знаете какво стана с Неджибе. Топта на земята. Кажи, брат Криси. За това, че човек трябва да има власт, това не са мои думи, това са твои думи, брат Петре, ама ти си позабравил. Защото ти няма се възгордееш, тя ти е казано, полагай ръце за изцеление на болни. Какво е това? Власт. И други власти да бъдат. И трябва да има човек водителство, аз нямам такова нещо. Не съм чул това, казвам никога, само се мога. И друго нещо. Затова, дето се роптаеме, някой път, нали аз, обаче аз гледам да не роптая, че повтаряте ни и същи неща. Сега, ти си поставен тук на това събрание и отговаря за тия хора и има съответната власт. Обаче много атаки има срещу тебе, а слово да пише, те го победиха с кръвта на агнето и силата на своето свидетелство. Когато ти повтаряш тия неща, това глас, това е мое мнение. Ти побеждаваш Лукав и той бега от тебе. Така че аз мога да роптя, колко си искам, ама не искам да роптя, нали? Обаче ти по този начин побеждаваш Лукав и той се бяга като свидетелство за това нещо. Освен за тия хора, които не са чули, брат Петре. Второто е за победата на Лукав. Така мисля. Аз ви казах това пример, този човек от Горна Оряховица, че той ще отиде насърчен. А вие ще бъдете ощетени за това, което сте говорили вън. Вие сте говорили, някои от вас сте събрали, повтаряли и същи работи. А този човек дойде ви, толкова се насърчих, нали? Отивам си насърчен. Той ще отива насърчен, а вие ще си отидете ощетени. Амин. Защо? Защо роптаете? Едни и същи работи говори, едни и същи работи проповядва. Еми не идвайте тук, отивайте си там, дето некои пастир ви баламосва и се нови и нови лъжи ви говори. Отивайте там, аз не съм ви вързал за столовете тук. Който е да е, нали, недоволен да отиде. А имайте предвид и това, че Исус го казва, не го казва Петър Велев. Всяко тайно нещо ще стане явно. Всичко, което е тайно, ще стане явно. Седете да видите, като се скривате там и ме удумвате, подумвате, всичко това ще стане явно. Не знам дали си спомняте, една тайна ще ви кажа сега, че тук, когато ви говорех около нова година, да не вярвате на професор Цвиленов,
да не го вярвате за коронавируса и за тия работи, да не го вярвате. Помните ли какво стана? Едни брати и сестри ми фърлиха неговата книга тук. Чети, ето виж тук какво е написал. Помните ли? Гален, много добре помните. Ама забравили сте. Знаете ли кой е тежка сила? Сега. Агент на Щази. Агент на Щази, е сега. Нали на Щази? Агент Петър. Агент Петър на Щази. Е, вие, които крака сте срещу мене, сега, кого сте защищавали? Дявола. Защищавали сте един предател. Аз с него съм ходил в Агарта, заедно сме предавали, имаше едно предаване Агарта, християнско. Още тогава го усетих, че е фалшив. На конференцията християнство или религия, аз написах една брошура. И тая брошура се казва Духа на Антихриста на конференцията християнство или религия. И там е и Дечка Свинов, и Виктор Вирчев, и всички са вътре. Защото аз слушах докладите. И те, единия Виктор казва, никъде в Европа няма вероучение и България няма да има вероучение. Е, това християни ли е? Кажи ми. Дечко Свиленов каза, трябва да има вероучение, обаче ученици да не вярват в Бога, а като четат Библията, Библията ще ги подтикне да станат, да извършат патриотични дела. Това съм запомнил. Тая брошура се намира в Държавната библиотека и ме среща Виктор и Вики. Ти си писал една брошура срещу мене, не е срещу тебе, срещу всички, които излезнахте там и говорите против вероучението. Абе, какви пастири сте ви против вероучението, бе? Само Духа на Антихриста може да бъде против вероучението. Ама не, те ще ги учат там да палят свещи. Кой ти каза, че ги учат там? Аз съм учил вероучение в училищата, нема свещници и нема свещи. Нема свещи, там се учи Новия Завет. И от дете, аз съм запомнил, от дете съм запомнил притчите за добрия самарянин. Притчите за бедния Лазар и богаташа. Това ми е останало в главата, от дете съм го учил. А всичките тия пастири излезнаха и говориха да не ме веруче. Е, извинявай, какви са тия, да им се покоряваме. И сега, ама защо бегат от нас, ама защо бегат от мене? Еми, бегат, защото стани и си кажи истина. Кажи, искам вероучение. И сега, как да не поздравим и този директор на канал 1, Българска национална телевизия. Започна 9 часа да пуска християнски такива приказки. Християнски приказки по канал 1. Ето го вероучение. Е, този човек какъв е? Бог ще го благослови. И това, което тия пастири говореха на тази конференция, всичко беше лъжа. Защото аз знам, аз съм бил в Югославия, в Сърбия, има вероучение. В Чипър има вероучение, в Гърция има вероучение. Даже във Франция, която е една от най-атеистичните страни, и там има вероучение. Само че питат в Дания има вероучение. Питат родители. Какъв учител искате? Католик, православен или евангелски учител? Какъв, в какъв клас да отидете. И хората ги записват. И това не е верно. И тия хора, казвам ви една тайна сега, нали, че изпуснах пред вас. Ама как да имам доверие на такива хора? Аз ги усещах още тогава. И още тогава, дечко, беше, това беше 90-91 година. Кой е това Петър? Какво е писал? Това остава в историята. Това остава за... остава в историята. Остава в историята, че това сте говорили, това ви сте проповядвали. И сега, и някой от Баптистката църква, ами защо брат Петър така Господ като че ли ни изоставил? А вие какво говорихте там на конференция? Няма нужда от вероучение, имаме си неделни училища. Това го казаха баптистки пастири. Еми неделни училища, ама тия деца за този народ, дето нямат неделни училища, къде да учите? Те къде да учат? Така че говорете истината и не се плашете от никого. От никой не се плаше. Той е бил авторитет, той не е бил авторитет. Щом говори противно на това Евангелие,
на тая Библия, изобличавай го бек да ти вигне окото, какъв ще да е. И владика да, и пастир да, и какъв ще да е. Това по въпроса за властта. Защото казват, е, ти ако имаш власт, ще кажеш сега на този демон да напусне той или да напусне оня. Да напусне, а той не напуска. Защо? Защото казва, че има причина. И Господ иска очистване на хората. А и само ние знаем кога Господ, до кога Господ ще го търпи. Не се чудете. Сега, при мен идва болен човек, обладан, нали, християнин. И Господ ми казва, еми, обладан е, защото е агент на секуритате. Знаете ли коя секурита? Романската. На Романската държавна сигурност. И аз му казвам, еми, не знам, вика брат Петър, аз съм забравил. Вие вярвате ли? Лъже. Лъже. Забравил ли, че е агент на секуритата? Какво да правим с тия хора? Милост Господи, дай им покаяние, да не горят. Аз няма да се зарадвам Дечко Свилен да го видя да гори в ада. Няма да му се прости, той се заблуждава, че разпространява много Библии. Много Библии разпространява. Но аз искам да ви кажа, че няма държава света, в която да е имало повече Библии от Германия. Така е. Преди Хитлер да дойде на власт. И тоя германски народ, който във всеки дом имаше Библия, знаете ли за кого гласувах? За Хитлер. За един терорист. За един диктатор. И го избраха него. Диктатор. Решиха, че той ще оправи света. Какво четете бе? Каква Библия четете бе, хора? Така че това, че имате дома Библия, още нищо не значи. И 2 милиона се самоубиха, когато той се самоубиха. 2 милиона германци. 11 милиона германци загинали. Не, не, 2 милиона са се самоубили след като... 2 милиона са самоубили, 11 милиона са загинали. Да. 35 милиона са загинали от тази война. От той е луд Хитлер. Нали? И той е имал Библия. И той имал, ама и другара Сталин и той имал Библия. Той е завършил, учил е, не знам дали я е завършил, семинарият. Интересното е, че Хитлер не е германец, а австриец. Е, това не е от толкова големо значение. Питам ви сега върху прочетенето. Имате ли нещо против апостол Павел или нещо против? Да. Божието слово. Не. Кажи, сестра. Брат Петри, как да разбираме посланието на апостол Павел към Тимотей, 2 глава? Там пише така, брата често го цитира, т.е. преди всичко, отправяйте молби, молитви, прошения, благодарения за всичките човеци. Има две точки. За царе и за всички високопоставени, за да поминем тих и спокоен живот в пълно благочестие и сериозно. Въпросът ми е какво да разбираме преди всичко? Ще се покоряваме и ще се молим. Но за тия атеисти и безбожници, които казват, аз съм безбожник, или хули Бога, или псува Бога, и аз да се моля за него. Аз там се участвам. В момента, когато този човек каже, аз съм безбожник, и ти почнеш да благослови го, Господи. Не, ще го благослови. Ще го благослови ли? Не. Няма да го благослови, това е заблуда. Ще го шамарос. Защото оние началници, за които говори апостол Павел, в синагогата и в цела Израел, какви са били? Вярващи! Така. Те вярват в живия Бог. Не вярват в Христос, но вярват в Бога. Те вярват в Бога. И аз мога да се моля за един мюсулманин, който казва вярвам в Бога. Защото Дечко Свидан казва, че мюсулманите са антихристи. Това е една лъжа, това не е вярно. Мюсулманите не са антихристи. Мюсулманите вярват в Бог. Саваот. В същия Бог на Мойсей. Само, че Мойсей го нарича, те го наричат Муса. Муса. Бога на Мойсей, Бога на Давид.
За Дауд, само че там е в Корана е Дауд. И така нататък. И като говорите, аз виждам как с тия мюсюлмани много лесно се обръщат към Христа. И имаме хора, които ми се обаждат от Англия, от Австрия, от Германия. Мюсюлмани, наши българо-мухамедани. И там са попаднали на Христа и ми задават въпроси, аз им отговарям и се моля за те. Еми се моля, защото е вярват Бог. Ама ако се върна, вика България, брат ми вика и баща ми може да ме убият, ако разбера, че аз съм християнин. Обаче той става християнин. Защо? Защото разбира, че много работи, дето ги пише в Корана, ги са взети тук, са откранати от Библията. Те са взети от Библията. А за един безбожник, който казва, няма Бог, никакъв Бог, хули Бога, псува Бога, е как се моли? Ти ставаш съучастник. Кажи, брат. Искам да ти припомня една твоя молитва, брат Петър, която много ми насърчи преди време. Още боли ли вода? Нещо съм сгрешили за това. Не, много ме. Не, брат. Господи, моля те, не ни наказвай с глупави и нечестиви управници. Е, това е моята молитва за управниците. Добре. И второ, има един стих, който не мога да спомня къде е. Ама то пише там. Не само това. Преди 2-3 съботи аз ви казах какво чух от небето. Какъв ви е народът, такива ще ви бъдат управници. Такива ще ви бъдат. Ако се молим за милост. Нечестив народ, нечестиви управници. Това е. Нечестив народ, нечестиви управници. Свят народ, святи управници. Това е, при Бога нема. А Господи, нашия народ е нечестив и ти ни дай светци, като Панчо се моли, като свети Йоан, не би и той архиепископ Макарио. Тайник, архиепископ и тук и България се оправи. Се оправи, като това народ се покае между жителите на Кипър и на България има. Има разлика. Църквите са пълни, неделя църкви, идете сега, утре голем празник, Успение Света Богородица, вижте кой е по църквите. Идете и вижте. Влезте в Александър Невски. По време на комунизма, като отида в неделя празник, църквата е пълна. Сега отидеш 5 души вътре. 5-6 души. Народа е обезверен, нашия народ. Господ да ни е на помощ. И всичко се е съдействало, всичките тия хора, които са работили против, фактически те са работили против църква. Те са проповядали Евангелието, но са работили за унищожаване на църква. Да се съсипят църквите, да се разрушат, да нямат доверие едни на други. Говорили са едни срещу други, тия говорят против тия, ония против ония, тия са такива, ония са инакви, а те какви са, Исус е умрял за всички. Да, братът. Деяния апостолски, 4 глава, 19 стих. Еми, почваме от първата. Когато те говореха към народа, изстъпиха се пред тях свещеници, воеводата при храма и седокеите, които се ядосаха, задето они получаваха народа и проповядваха в Исусово име възкресение от мъртвите. И туреха ръха на тях и ги задържаха до сутринта, защото вече се беше свечерило. А мнозина от ония, които слушаха Словото, повярваха и броят на мъжете стигна до 5000. На другия ден си събраха в Йерусалим техните началници, стареи книжници, първосвещеник Ана и Каефа, Йоан и Александър, и колкото бяха от първосвещеническия род. И така ги изправиха насред, питаха и с каква сила или чие име сторихте вие това. Тогава Петър, като се изпълни с Дух Свети, им рече: началници народни и старе израелски, ако ние сме днес под разпит за едно благодеяние към немощен човек, как е той и царен, то нека бъде знайно на всички вас и на целия народ израелски, че чрез името на Исуса Христа Назорея, когато вие разпнахте, когато Бог възкреси от мъртвите, чрез него той стои прав пред вас здрав. Този е камъкът, който пренебрегнат от вас зидарите, стана глава на ъгъла и в никой други няма спасение, защото под небето няма друго име на човеци даден, чрез което трябва да се спасим. Ето как се покорява апостол Павел. Когато вие
Разпнахте, когато Бог възкреси. И като виждаха смелостта на Петра и Йоанна и като разбраха, че са безкнижни и прости човеци, чудеха се, пак и добре знаеха, че те бяха с Исуса. Но като виждаха и целения човек да стои с тях, нямаха какво да възразят. И като им заповядаха да излязат из Синедриона, съвещаваха се помежду си и думаха, какво да правим с тия човеци. Защото на всички, които живеят в Йерусалим, е известно, че пележито чудо стана чрез тях. И ние не можем да отречем това. Но, за да се не разгласи това още повече, между народа, нека строго да ги заплаши, да не говорят вече за това име на никой човек. И като ги повикаха, заповядаха и никак да не говорят, нито да получават в името Исусово. Но Петър и Йоан им отговорих и рекоха, съдете, дали е справедливо пред Бога, вас да слушаме повече, нежели Бога. Защото ние не можем да не говорим за това, що сме видели и чули. Знаете го това пример, аз съм го ви го казвал. Звъни ми телефона и ми се обажда някакъв човек. И казва, ей, а кой е на телефона? Петър Велев. На тебе кой ти е разрешил да проповядваш Евангелието? И аз отговарям, Бог, ще ти кажа аз на тебе един Бог. Ти нямаш право да проповядваш. Знаеш ли кой се обажда? И към, знам. Кой? Некой антихрист или комунист? Ще ти кажа аз един комунист. А аз съм директора на дирекцията по вероисповеданието. Професор Иван Желев. Забранявам ти да проповядваш. Не можеш да ви забраниш. Как така не мога? Абе аз съм директора на дирекция по вероисповеданието. Забранявам ти да проповядваш. Абе не можеш да ми забраниш, бе. Ма как не мога, бе? Па е така не можеш. Не можеш да ми... Да му се покорявам ли? Да му се покорали? Ама знаете и какво стана след десетина дни? Излезе му досието. Иван Желев, агент на държавна сигурност, свалиха го дирекция на вероисповеданието и аз продължавам да си проповядвам. Това е истина. Забранявам ти. Как ще ми забрани? Ми изпълни се това слово. И аз трябва да го... И ние трябва да се покоряваме, щом той ти забранява. А защо ми забранява? Защото така съм му наредил държавна сигурност. Забрани му на това да не говори. Запуши му устата. А пък той пък, майор Николови, забранявам ти да се молиш за болни. Как ще ми забраниш? Не може да ми забраниш. Чуваш ли ме? Аз съм майор един, който съм от държавна сигурност. Забранявам ти да се молиш за болни. Не можеш да ми забраниш, бе човек. Ма не можеш. И как да не можеш? Не можеш. Ще те пратя в затвора. И там ще се моля. И да ви сложиш в една клетка и да ви сложиш тук лепен към устата, аз пак ще се моля за мен. Как ще ми забраниш да се моля? Вие чувате ли се какво говорите? Забранявам. Това забранява, а не забранява. Какво забранява? На кого служи? На кого служа тия? На тяло. Нали са властници? Нали са властници? Ще те накажа със 7 години затвор. Какво обвинени? Дейност против държавата. След няколко години майор Николов го осъдиха на, знаете колко, 5 години затвор за дейност против държавата. Цецо, Иван Калоянов, познаваш ли? А, питах го, той майче му е родина. Дали е верно това, което го говори? За кой беше човекът? А? За кой да го питам? Майор Николов осъден ли е на 5 години затвор за дейност против държава? А всичко това стои пред Бога. Той разговор между нас двамата е записан в небето. И Господ се го пита, Николов, ти защо забранаваш на този човек да се моли за болни? Какво беше си случило тогава? Цветанка Харизанова беше изцелена от рак. Славка Шипкова, жената на генерал Шипков, командваш ракетни войски, беше изцелена от рак.
Ти защо му забраняваш да се моли за пост? Ти защо му забраняваш? Отговарай. И ще го пращат в затвора 7 години. Айде ти иди в затвора, малко да видиш добре ли е в затвора. Но той не е в затвора. Той, Калуянов казар, си е на село и там си прекарва години. На затвора. Така че, как да се покорявам на това, който ми казва, забранявам ти да се молиш, забранявам ти да проповядват, и аз да им се покорявам, защото са власт. И какво като са власт? Не мога да ми забраниш. Ще ми забраниш да не минавам на червено на светофара. И аз няма да минавам. Ще ми забраниш нещо да правя някакво друго престъпление. Ще ми забраниш и ми кажа да си сложа маска. И ако не си сложа маската, ще ме глобиш. Обаче да проповядвам, няма как да стане. Да не се моля, няма как да стане. Няма, не може да се забрани на християнина да се моли. Не може да му се забрани. Не може, няма как да стане. Ама ще пратим за това. Пратите ми. Пратите ми където искате. Добре, други въпроси има ли? И въпроси, защото времето лети добре. А може ли аз да питам? Там, където пише, молете се за враговете, какво? Чакай, не разбрах. Молете се за враговете. За президента? Не, за враговете. За враговете. За враговете. А, враговете. Враговете, които ни правят пак. Ама те са антихристи или антихристи? Ама, ние се молиме, да, молиме се. Аз се моля за Владимиров. Редовно се моля, защото чух, видях много лош сън за него. Много лош сън за Стоян Владимир. Полковник Стоян Владимир. Аз си миех ръцете на една чешма и изведнъж чувам: Петре, търсят те! И аз изтичах навънка, пред двора, клада направена, трупани дървета и отгоре на кладата полковник Владимир. Стои и ми гледа. Ще бъде осъден, извършено е убийство. Ето една тайна. Нека ми чуе, какво трябва да направи? Трябва да се покая. Той знае случая с неговия колега. Дали? Много пъти съм го казал, който не го е чул, да го чуе. Тия дето са го чули, да не роптаят. Не роптая. Идва директор Зегов, беше изпратен от Централния комитет на партията да оправи завода, защото завода за патачен нещо. И ми води един работник и казва: той е работник, трябва да го обучиш това, което ти знаеш и ти можеш по мотокарите и електрокарите, и той да може, и той да го знае. И аз му казвам: ако не го мързи, ще може и ще го знае, защото като му дам да разглоби хидравликата, и той два пъти ще я научи, като му дам да разглоби управлението, и той ще ги научи. Но, ако го мързи, нищо няма да стане. Но същата нощ сънувам сън. Новия работник не е монтьор. Той е капитан от контрразузнаването и е пратен лично за теб. Кажи му да се покая, защото е извършил две убийства и ако не се покая, ще умре от инфаркт. По онова комунистическо време, знаете ли какво значи това? Ние сега ги говорим тук и в църквата. Знаете ли какво можеше да стане? Да му кажа и на другия ден ме нема. Трябва да му кажа. Защо? Защото когато Бог каже кажи му, той поема защита. Запомнете го. Ей, вие като имате видение, ма не да си съчинявате от вас. Аз мисля, нема ти, що мислиш, това не е от Бога. Аз мисля, нема какво мислиш. Чуваш глас от Бога. И той ти казва: кажи му. Аз се въртях там около него и накрая на работното место. Искате ли да поговориш? А, разбира се, нали за това е дошъл. Разбира се. Здравствуйте.
Случвало ви се, случвало ли ви се да сънувате сън? Да, много пъти. На мене сънищата ми показват. Значи вярвате в сън. Ами и аз сънувах. Тая ноче вие не сте монтьор, аз сте капитан от контрразметаването и сте пратен лично тук за мен. И той се ядоси ми. Аз във сънища вярвам в това, Бог не вярвам. Аз във вашия Бог не вярвам. Твой Бог викам, в когото ти не вярваш, и каза още нещо. Какво те каза? И каза ми, че си извършил две убийства и ако не се покаеш, ще умреш от инфаркт. Той наведе глава. Значи и другия е умрял. И по-натанта не ви разказвам историята. Каква война се надигна срещу мене. Ама страхотна война. Не може той да знае, че Рангел Величков, който е дълбоко законспирирал агент на контраразузнаването, Петър Велев да го знае. Само от чуждо разузнаване и Владимиров. Идва и вика. Сигурни сме, че служиш на чуждо разузнаване. Сигурен съм. Ма работа си родно. И той, викам, щом си сигурен на прав път си, защото аз наистина служа на чуждо разузнаване. Той какво? А? На кое? Иде тега при мен. На кое? Викам, Владимиров, разузнаването, на което аз служа, не е от тая планета. И посочиш нагоре. Той, глупости! Глупости! Нема глупости, викам. Това е истина. Това е истина. А не е от тая планета. И започна. Англо-американски шпиони, не знам какъв, не знам що. Обаче, Рангел се фана за сърцето. Има си да ми въздух. Болницата на МВР. Един месец лежа там в болницата. Нали, веднага напусна завода. Нали, свършил. Разкрите какво ще прави там монтьор. И ме среща, води едно кученце, волонка. Ела тук да те почерпа едно кафе, искам да поговоря с тебе. Викам, добре. Седнахме в едно кафе, кафене там, така на открито. Ей, бех решил да играя на прескочи кобила с Господ, но едва прескочих трака. Едва прескочих трака. И поша да ми говори. А аз се моля за него, защото той ми каза, баща ми вика, вижте колко са оплетени работи, баща ми е заблуден като теб и той вярва в Бога. Баща му вярва в Бога, а той е антихрист. Обаче едва прескочих трапа. И може би живя след това около 20 години, но явно пак е започнал нещо, неговата дейност и срещнах една, имаше една авиаторка. Аз я познавам, тя се напиваше, пуши цигара, да не ви говоря какъв човек. Големата авиаторка и тя е срещна и вика, а по това време мой братовчет беше началник на авиокомпания Балкан. Беше директор, генерал Димитров. Димитър. Кажи му на това братовчет да ме пусне. Малко да ме пусне, вика, до Европа, бе, до Португалия, до Испания. Да събера малко, вика, евро да си купа апартамент. И аз му казах, викам, пусни я Мария да... Той каза, при мен жените са на доизживяване. Не ми се бърка и какво, кого да пусне и къде да го пусне. Тя да благодари, че лети и тук из България. И аз срещам отново, тя са ядоса, викам, казали на генерала. Казах му, той каза, че жените сте на доизживяване в авиацията. Ама, за съжаление, не за съжаление, а след време, нали, Валя беше такава
Таля, която е вярваща, наша сестра, беше командир на тоя правителствения самолет. И возеше Тодор Живков. На времето водеше Тодор Живков. И аз съм ви казал нейния пример, тя искаше да се ожени. Авиацията насам натам и устарях, стана стара мама станах. Викам, айде да се помолим и дойде у нас, молихме се. И аз виждам два бели гълъба, един срещу друг. И след около един-два месеца тя каза, казвал съм това пример. Брат Петре е гълъба, а не гълъби, а лебед. Лебед. Два лебеди. Лебеда се появи. Така ли? Айде да ви е честит. Ожениха се, минаха е около две години и тя пак се обади по телефона. Брат Петре, искам да ти съобща една новина. Кажи, Валя. Имаме си лебедче. Вече си имаме лебедче. Така че ето тя пак жена, ама зависи от жената си. А тая е вярваща, съвсем друг, Мария Озонова. И тя и за нея се моля, напива се, пуши цигари, псува, псува като хамали. Какво да ти кажа? Ама и тя има нужда от Господ. И за нея се моля. И за тоя се молих. Но един ден я срещам на пазара в Лавос. Знаеш, какво стана, вика, с твоя приятел, Радио? Какво? Умре от инфаркт. От инфаркт Господ каза, ако не се покаеш от инфаркт. Моля ви се, помолете се за Стоян Владимиров. Доколкото знам, дядо мой е бил евангелски християн. Нали щяхме да ходим от тях? Не щехме да ходим, ама къде да го намерим? Ти каза, че... Живее? Ти каза, аз ти кажа, е там живее. Майки живее, знам точно къде живее. Да се молим и за него, защото ще гори в огън. Какво каза Господ на тоя на Радия Обидиска? Да се покая, защото извършил две убийства. И тая кръв вика за отмъщение пред Бога. Какво означава това откровение? Какво означава това, което Бог ми даде за него? Какво означава? Означава, че Бог обича Рангел Величков. Чувате ли? Той е агент от контраразузнаването, който е дошъл да ме следи, който е дошъл да ме натика в затвора сигурно. Да ме, нали, Бог го обича и иска да го докара до покаяние. Защо? Защото баща му християнин и се моли за него. Баща му се моли за него. Е, за това трябва да се молим и за тия. Бойко Борисов, баща му може да е или дядо му, доколкото знам, е бил християнин. Майка му. Или майка му. Или са християни. Доколко знам, дядо му е пратен в Белян, или са го пратили на времето комунистите. Е, какво да правим с тия хора? Наши братия са народници. Да се молим и за тях. Но когато застане един и говори срещу моя Бог и псува моя Бог, е, не мога да се моля за него. Аз ставам съучастник. Боже, благослови го. Как ще го благослови? Как ще благослови човек, който псува Бог? Изпълнява се Божието Слово. Бог поругаем да бил. Това се случва. Това се случва, мили брати и сестри, за тия хора. Но нещата се объркани. Имаме братовчеди, имаме роднини, невярващи. Молете си за тях. Казах ви, кой от вас, има ли един, който да си е направил списък от 500 души, за които да се моли? Има ли? Още не съм стигнал до 500. А, не е стигнал до 500. Е, нищо, до 100. До 200. До 200. Добре. Молете се за тия хора. Понеже пита за враговете. Еми, за враговете, напишете ги вътре. Тия хора са ми врагове. Те са ми правили мизерия. Те са ме преследвали. Те са ми вършили зло. Клеветили са ми. Аз съм ги записал всичките ми врагове. Но, трябва да ви кажа, не знам къде отиде тетрадка. Отделно имам на един списък. 170 врагове. От тия 170 врагове, около 100 са мъртви. Отидаха се. Аз не го искам. Но
ние като се молим, може да се струва странно това, но казвал съм и за Георги Божилов, който във влака ми каза, с тая ръка съм разстрелял повече от 350 души. Вие разбирате ли, този човек е разплакал 350 семейства. И после аз се заинтересувах и се оказа, че той е бил как се казва тия... Чистач. Чистач на партията, ама не е чистил само партията, която му е наредила, а е хващал хора богати, които имат пари. Донеси ми 100 000 лева, оле му носи 100 000 за революцията, прибира парите и го ликвидира. И когато съм направил обис и пак един мой втори братовчет, мой втори братовчет му е направил обис в племника му, в Макоцево са намерили три чувала, е такива козиняви, знаете кои са, застлани, и като са махнали отгоре за стилката, пачки пари. Е, за какво му е това? За какво му е това? И знаете ли какво са му? Знам, че ще му осъдат протестантите. Нали ще кажат, защо? Иди, запали една свещ за здраве на Георги Божилов. И аз отидах в Света София, покорих се и запалих една свещ за здраве. Защото са го чули да вика в дома си там. Не съм виновен, не съм виновен, той е откачал. Не съм виновен. А колко народ е избил, вземали парите, 30 шевни машини в Плевни. 30 шевни машини. 100 такива, 110 такива ловни пушки. Ловни пушки. И за какво му е това? И е натрупал тази племя. И аз познавах единия му син, Никола се казваше. И ми казаха, учи ми каза, че и двамата му синове са загинали. Единия му син е загинал, като се е ударил, пил е вода при една чешма и като се, и се е парзолил през зимата и се е ударил главата долу в, нали има, ще такива, е така направени корита, това е коритото, нали? Той тук на ръба си удара главата и на место е умрел там пред чешмата. А другия при катастрофа. Катастрофа, той загива, загива жена му, той е снаха му на тоя. Те не са имали деца, вземали си детенци от дом майки, дете, детето живо и здраво, а те загиват. И тогава той крещи и вика, не съм виновен. Какво можеше да направят тия момчета? Трябваше да кажат, почитаме баща ви, той ни е баща, но се отричаме от кръвта, която е пролял. Отричаме се от делата му. И сега искам да ви кажа две неща, които във вестника вие чухте сигурно по телевизията, че некъде при Варна са загинали двама братя. Ударили са, влезнали са в насрещното и са ударили в един тир и катаржията казва, не са имали никакъв шанс за спасение. Надбили са се вътре в тира двама братя. И двамата загиват. Преди, може би една или две години, писаха, съобщиха телевизията, че на полето е паднал гръм и убил един човек. Но странното е това, че на същото място, миналата година, е паднал гръм и на същото място е убит брат. Вие разбирате ли какво значи? Бащата или дядото на тия двама братя е бил убиец. Извършило убийство. И кръвта вика за отмъщение. И Господ кара този народ да се замисли, защо единия брат го убива гърмотевицата и чак на другата година убива и други. Ами другия да се замисли, да каже, ми чакаме, брат ми тук пострада, какво е станало? Тук има нещо, гони го, греха го гони, кръвта вика за отмъщение. И когато ние говорим, няма наследствени обременности, няма наследствени грехове.
Ми викайте колко искате, че няма, ама аз ви казвам, че има. Има и тия хора, които го изговориха и казаха. По телевизията говорим и с болни от коронавирус, от Пирогов и от Света Ана. Некоя жената ми се обади. Повтарай след мен, почитам, обичам баща ми и майка ми. Но се отричам от греховете им, неправите им, беззаконите им. Отричам се. Имаш ли аборти? Имам. Колко? Пет. Изневерявал си на мъжа ти? Не. Не съм. Друг мъж имал ли си? Не съм. Крал ли си? Крал съм. Това прави ли? На другия ден ми се обажда тая жена и изписва. Аз ли си ря? Мирният договор. Обещанието на Бога. Сключете мирен договор с Небесното царство. Кажете го бе хора. Ако баща ми е предавал, ако е убивал, ако е вършил това, отричам се от греховете му и Господ ще те освободи. Обаче вие не можете. Защо? Защото сте вързани. Защото на мнозина от вас казвам, бащите са комунисти. И вие не можете да си представите, че вашия баща е извършил убийство. Или че вашия баща е бил предател. Ви бил е. Абсолютно всички членове на партията са задължени да бъдат информатори и доносници. Щом станеш член на партията, ти ставаш доносник. Автоматически. Това ми го е казал господин, не господин, а другара Стоянов от Държавна сигурност. Аз му предавам вашите, неговите дни. Щом станеш член на партията, ти си задължен да станеш информатор на партията. Автоматически ставаше информатор. Не може да мърдаш. Ние имаме, викат, 900 000 информатори. А сега слушах Христо Терзийски, дето го свалих. По време, вика, на комунизма имаше 1 милион и 500 000 информатори. Освен 900 000 комунисти, още 600 хиляди отрядници, доброволни, други некакви на ОФЕ, на земеделците и така нататък са били информатори. И какво означава, че в България сме едно предателско племе? Предателско племе, това е истината. И какво трябва да правим? Отричам се от греховете на родителите. Отричам се от греховете на дедите и бабите. Откъде знаеме какво са правили по време на Европейската война, по време на Първата световна война, по време на войната с Сърбия, с Румъния, с Турция, Балканската война. Тия хора там, нашите прадядовци са избивали хора. Ама Турция, ама румънци били, ама няма значение. Проливане е кръв. Господи, моля ти се, прости ми греховете. Разбирате ли какво трябва да направим, за да ни спомни, да ни помилва и да ни благослови? Защо е така? Защото всеки, не всеки, но голяма част от хората считат, че баща му е светец и майка му е светица, но не е така. Не е така. Те италианците имат такава пословица. Майка ми е светица и баща ми е светец. Всички останали са бандити и разбойници. Всички останали са мафията и не знам какви, а само майка ми и баща. А и майките и бащите ни са допускали грехове. Макар че има такива жени, за които се възхищавам. Аз съм ви казвал и повтарям хиляди пъти. Братя, баща ми ме е вземал, каквато ме е родила майка ми. 10 години съпружески живот с него, отиде на фронта, убиха го. Друг мъж не познава. Вярвам на тая шуткина, че говори истина. Тая жена е свята жена. Тая е свята жена. Друг мъж не познава. Естествено е, нейните деца и внуци, аз ги познавам и децата и внуци, са благословени. Пълни отличници. Завършиха висше образование с пълни отличници. Сега са по чужбина, нали? Отидаха по Америка. Внуците. Ама са благословени са.
Защо? Защото в поколението идва благословение. И какво е това благословение? До девето коляно. До девето. А до четвърто наказание. Наказание. И затова нека да бъдем между тия, които се пазиме от греха. Кажи, брат. Петре, защото девето, нека в Стария Завет пише до хилядно. До хилядно. Греших, до хилядно. До девето е, народа го казва, до девето, но той е до хилядно. Които ме обичат. Освен ако Господ не го промени, както на Или. Бях обещал, че вашето потомство ще умират дълбока старост и ти на дни. Сега обаче няма да бъде така, заради синовете ви, заради синовете. Аз ви казвам от опит, греховете на децата падат върху родителите. Запомнете какво ви казвам. Казвам ви го от опит. Когато един син върши грехове, неговите грехове падат върху баща му и майка му. Казвам ви го от опит. Като разнищиме нещата, защо така стана? Ами защото дъщеря ти и виж как живее. Виж сина ти къде отиша и с който се занимава. Виж къде отива. И го има в Библията, това е Или. Или поради неговите синове паднаха проклятие върху него, той падна, пречупи си там гръбнака и умре, и падна проклятие върху потомството му. Върху потомството му, не само тия негови синове, а заради тия негови синове падна проклятие върху цялото му потомство до хилядно. Не до хилядно, ами и до край. Бог каза, няма да бъде така, вече ще умират в средна възраст. Вече ще умират в средна възраст. Добре, други нужди има ли? Така, да направим отричане. Ама тя не чува и там да седне. Тя не се чува да седне. Не чува. А да се разместите. Панчо, седи. Панчо, нека дойде тази жена. Брат Петре, забравих. Да се помолим за напоителен дъжд. Има нужда от дъжд. Кой? Дъжд. Има нужда от дъжд. Тук, сядай. Сядай. Брат, имам поръчен за един човек, който идва от Монтанство и с рак. Той е тук в мините. Ще моля да се стане. Нека остане този човек. Да. Да остане с тази турба. Ако искате, повтаряйте и вие. Да. Нали? Да. Всички повтаряйте. Да. Повтаряйте да отричането, да което го знае. Да се страйваме от владая. Стикате на човек, да се разобори тази душа, много душа тук. Повтараш след мен? Да. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Питам. Вярвам, да. Вярваш ли, че е роден от девица, от Дева Мария? Вярвам. Вярваш ли, че е умрял на кръста за греховете на целия свят и за твоите? Да, да, вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Да. А вярваш ли, че ще дойде втори път да съди живи и мъртви? Вярвам. Честно. Честно. Вярваш ли? Да, вярвам. Да, ще дойде и ще съди всички нас. Добре. И се моля и го търся и го викам. Добре. Сега повтарям. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, че Ти си Божият Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен, моля те и ти да им простиш. Аз почитам и обичам моите родители,
моите родители и прародители, и прародители до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода и до десета рода, и до десета рода, но се отричам от греховете, но се отричам от греховете, от неправдите, от неправдите, от беззаконията, от беззаконията и от пороците, и от пороците. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля те, махни проклятието от живота ми. Моля те, махни проклятието от живота ми. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магьосничество и други сатанински дела, и други сатанински дела, а разруши ги, Господи, разруши ги, Господи, и върни ги на главите на магьосниците. И върни ги на главите на магьосниците. И подари им покаяние. И подари им покаяние. За да не погинат и техните души. За да не погинат и техните души. За да не погинат и техните души. А аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им служители, и от всичките им служители, не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И да гледам славата Ти. И да гледам славата Ти. Която Ти е била дадена. Която Ти е била дадена. Преди. Преди. Свет да съществува. Преди свят да съществува. Преди свят да съществува. И за това сега Те приемам. И за това сега Те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото и душата ми. Изцери тялото и душата ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря Ти, че ми приемаш. Благодаря Ти, че ме приемаш. Амин. Амин. Сега ще помолим и за тази сестра, какво беше проблема и какво беше някакво демонично нападение. Ами имала снаха, която живела в Овча, имала снаха, живела в Овча купил. И тя правила магии. И внучката и там някакви такива работи, и много такива лоши работи. Ами аз сега намерих, моля ден, четвърто яйце. Ай, аз ви говоря тук, като си да насело, хоп, яйцето сложено там. Господ да ги смамре тия хора. Амин. Да ги смамре. За съжаление, нахата ще пострада. Ама тя какви магии прави, не знае. Сега... Денонощно тока се пръщи. Цял ден, да. Хващало е толкова. Не се бой. Сега, взимам аз вчера едно това яйце и го занесах и го върлих в реката, естествено. Това е четвърто. Значи като дойдат тук и като си да, яйцето е там, некъде да го служи. Ама Господ ме води точно там да го даде. Хвалям го в реката и казвам. Кой? Каквото е наричал на главата. Амин. Господи, докара ги до покая. Но идват нападени. Прибирам се аз тук, вечерта, уморен, легам, котарака лега.
до мене в краката ми. Той повича тук до дясното ми крак да се опира на крака ми така и да гледа вратата ми отвора навънка през вратата. И изведнъж усещам, че до някой стъпва. Обръщам се, котарака си лежи. Пак се дремам, оп, от другата страна някой настъпи. И аз му казвам, дяволе, да се махаш от тук и да не ми притесняваш котарака. Изчезвай в името на Исус. Върни се там при яйцето и си пази яйцето в реката. И заспах и няма нищо страшно. Не се бой, той може. Нищо не може да ти направи. Ама нищо. А тока? Защо? Тока където в мен? Това е щипе. А, щипе. Да, той щипе. Пръстите на краката така ги правя. Като спах в комшийката 20 дни, нямаше ми нищо. Спа като къпана, както преди. Щом влезнах в апартамента си, веднага ме хвана. Абе, да нямаш в апартамента нещо, някакво проклятие, бе, някакви книги, някакви... Не знам. Ми тя имаше преди 2-3 години на банка гледачката, аз съм ми казала, тя ги изкъсала, хвърлила ги. А, да нямаш иконата на банка. Да не си се опитвала да гадаеш като банка. Да предсказваш. Участвала ли си в спиритични сеанси, да вика духове, духа на Банга, духа на... Не, не. Не, не, не си. Даже не съм ходила и преди. Ще се молим сега, не бойте се, не бой се. Няма, март месец е ходила да й леят куршум, не знам, нецки такива. Ема не може да ти леят куршум, нема да ходиш вече, край, защото като отидеш там да ти леят куршум. Търси спасение. Да? Търси спасение. Търси спасение, да, да, аз се разбирам, ама отиваш да търси спасение при това, който ти измъчва. То ви кала ми тук, ела. Не знам. Али? Идете, бягайте от тия куршуми, от тия баяници. Мъже ли сте, жени ли сте, но този човек здраве да донесете. Това е разговор с умрелите. Нема да стане. Сега Господ си ми дава мир, спокойствие. Те ще ви правят вече четвърто яйце и сигурно сега като ние в камарци утре пак ще слагат яйца. Ако искат тия яйца да ме уморят, еми нема да стане. Нема да стане, бе, хора. Ще пострадате вие. И те страдат. И не се притеснявайте. Ето, предадах телата им на Сатана, за да спасат душите, апостол Павел. За да се спасат душите. И не се страхуйте на тия магиосници, когато не се паникосвайте. Това е яйцата, които ви пращат, зарават ги в земята, там в гробищата. Нали, да стоят там в гробищата. Така като ги пипна, аз да бъда нечист и да бъда осквернен. Та дяволите като дойдат и те клетвите, които ме кълнат, да могат да ме поразят. Не могат, не могат. Защото Господ ми показва, тази магиосница от това си отиде. Съжалявам. Тази магиосница от Герман, сигурно Елия, ако е тук, може и да знае случай. Сина й почина деня на сватбата. Деня, когато се жениш, той умре. Да. И тя над гробище, над отворения гроб. Господи, много зло съм сторила, но и ти много жестоко ме наказа. И ще наказаш ти, що прави зло на хората. Защо се занимаваш с зло? Правете добро, сега четахме, а не зло. Но това е истината, когато говорих на майор Николов за тия магиосите. Ха, ама вие вярвате ли магиосите? Ние не вярваме магиосите, но Библията пише, че горът в огненото езеро, а вие ги защищавате и помагате. Вие ги защищавате магиосите. В София има училище за магиосите. Това знаете ли? В град София има училище за магиосите. А защо позволява това? Бъдещи жители на ада. Добре, как се казваш? Верка. Верка, сега ще се молим за теб и не се бой. Първо за нея ще се помоля. Седи, стой. Аз за себе. Само ще една... Ето ме. Дай. Няма за първи път и да ми... Кога се молиш, друг път да си слагаш покривка. Така каза ми. Господи, идваме при тебе с сестра Верка. Тия бесове, които я атакуват,
сега нямат власт над нея, защото верка изповяда греховете си, отрече се от Сатана, от духа на Антихриста и на лъже пророка и те прие за свой личен Господ и Спасител. А ти си ни обещал, че който дойде при тебе, няма да го изпадиш вън. И тя дойде при тебе, Господи, не при мене, а при тебе. И затова те молим, Иисусе, верка да бъде развързана и освободена от тия бесове. Всички болести, зли, нечисти духове, магиотнически духове, в името на Отца, Сина и Святия Дух ви заповядвам да напуснете духа, душата, тялото, дома на верка. И да отидете там, където Бог е определил място за вас. Да не се връщате, да не увреждате никоя друга душа, но да се върнете върху главите на магиосниците. В името на Исус напускайте и отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте, нечестиви. Господи, изпълни верка със своя мир, със своята благодат. Да настане мир, спокойствие, радост в душата и да спи спокойно. Господи, очисти дома й, освети дома й, помилвай я и изцели я, Господи. Слава да бъде ни. Амин. Ако има откровение, казвам. Един улук, брат Петре, това покрива, събира водата в улук. И виждам първо улука как тече вода от него, сега ми се каза покрива, че по покрива вали дъжд. Събира в лука и тече чиста вода. Ами, какво да ви кажа за този лук? Днешко идва някакво помазание, идва някаква вода отгоре от небето, приемай я и вярвай. Господ ще те поръси с... Да се помолим и за Райка, за изцеление. Благодаря. Нова работа за Мария Георгиева, за покаяние на Катя Игор, Венцислав, Красимира, Ана, Антон и Деян. Нов дом за Ана и Александър. Успешно вземане на изпитите на Александър. Александър, вярваш ли е? Александър? А, добре. Да се молиме за бързо заздравяване на раната на големия пръст, на левия крак, на Димитър след отстраняването на ноката. Благодаря ви, сестра Верка. Димитър, това е на първолетка. Сина или? Да. О, милички. Господ да си смири. Нужди. Лиляна 80 годишна, Павлина 65 годишна и София 77 годишна за здраве, сили, защита, спасение на семейството. Брат Христо, тия три жени вярват ли Бога? Вярвам, брат. Добре. Брат Веско за изцеление, укрепване вярата на баща му и майка му, за здрави сили, знаем, че вярват. Брат Петър Чакъров за изцеление, сестра Христина, брат Жоро, има ли информация? Добре ли? Как е сестра Христина? И последно, миналата седмица, по-добре. По-добре. За здраве и сила. Брат Александър от Горна Оряховица и защита на семейството. Сестра Петка, възстановяване. По-добре, сестра Петка. И пълно изцеление след коронавирус. Вие знаете, че тук имаме голям списък от болни. Бог да ги защити и да ги опази. Аз ще ги прочита, Господ да се смили. Валентина Стоянова, Мария от Елипелин, Елена от Пловдив, Мария от Кокорево, Ямболско,
Теменушка, Мирослав в Германии, Калинка, Славка, Кром и Димитър до тук са 10 души. И също Стоян от Испания, който е с туморно образование, имал е разсеки. По-добре имаше температура, сега е по-добре, температурата е спаднала. Фиданка след операция от херния. Полина от COVID е освободена. Пенка също от COVID и Церена. Димитър от COVID и Церен. Олена, рак на дебелото черво, намира се в Турция. Антония, мултиплена склероза. Мариан, Велико Търново, парализиран. Петър Чакъров, го казахме. Йордан, краката и говора, брат Йордан. Цветанка, нашата Цветанка, колена, кръста и дясното рамо. Сега обаче е паднала в асансьора и се ударила. Господ, смили се над нея. Молим ти за Гергана, колената, молим ти за брат Димчо, атаки на тесния крак и главоболия, за пълно освобождение и царение на Нора, за брат Димитър, Любослав, Минко от Троян, Васил, Мария и Янка от Правет, Северина, Георги и Калуян от Пазарджик, Кристина и Розалия са тук при нас. Теси Слава от Червен бряг, страда от магиосничества. Милчо, освободен от COVID, но паника така. Много хора страдах от тая паника така. Молитва за брат Виктор. Наценка след операция на бъбрек. Милост за Виктор. Господи, смили се. За Виктор, слава да бъде името ти, да се изправим и да се молим. Сестра Елена от Владая, ако може да се молим, източили се и вода от белия дроб, има проблеми с белия дроб. Вода са източили от белия дроб. Елена от Владая, ти я знаеш? Милост от Владая, сестра Елена. Господи, благодаря. Мария, едно изглежда, и за вода, за дъжд. Господи, ето ги тук 200 души, ти ги знаеш, тие, които прочетах, които изцери от рак, да ги развърнеш, да ги освободиш, да ги изцериш. А тие, които са ги изцерил, да ги опазиш, Господи. Амин. Молим те да се измириш над нас. Душе святи, в името на Исус те молим. Ела сега на това събрание, мини през нас, от главите до петите ни, и изцерява и премахва и всяка болка и всяко страдание в името на Господ Исус Христос. Тези 12 души, които си изцерил, молим и ти да ги опазиш. Молим и ти за Стоян от Испания. Благодарим те за подобрението, но те молим и да стопиш този голям тумор в тялото и да бъде изхвърлен от тялото му, а той да бъде изцерен за Божия слава. Моля ти, запиши името Стоян на небето и заповядай на твоите ангели да се ополчат от около него и да го пазят. Молим и ти, души святи, изцерявай, премахвай главоболия. И царявай очи, и царявай уши, и царявай гърла, и царявай трахеи, и царявай хранопроводи, и царявай панкреаси, и царявай жлъчки, и царявай стомаси, и царявай кости и стави, премахвай гастрити, колити, язви. Изцерявай кости, стави и сухожилия. Изцерявай мускули.
изгрявай кожни заболявания, топявай туморни и ракови образования, чрез огъня и силата и действието на Святия Твой Дух. Молим и Ти за брат Георги и цари лявата му ръка съвършено, да бъде съвършено и царени. Моля Те, Господи, за сестра Цецка и семейството ѝ. Амин. Молим и Ти за проблемите на Антоанет, за съвършено и царение и разрешаване на проблемите му в Германия. Амин. Молим и Те за атакуваните от нечисти, болестни, зли духове. Молим и Ти, Господи, за сестра Теменушка, за съвършено и царение на духа, душата и тялото ѝ. Амин. Милост за Панталей, цари го съвършено. Господи, помилвай и благослови тия младежи. Благослови Давид, благослови Господи Цветелина и другата Цветелина. Благослови Георги, благослови Николай. Разреши проблемите им, Господи, и събери ги с другарки да се създадат семейства. Господи, помилвай ги. Молим и Те, брат Христо предлага за дъжд в София, не само в София, но и в цяла България. Молим и Те за изобилен дъжд, там където има пожари. Помогни, Господи, да бъдат потушени пожарите. Слава да бъде на името Ти. Благодарим и Ти. Молим и Те за родителите на брат Васко. Укрепи здравето и силите им. Молим и Те за оние, които са по целия свят, наши брати и сестри, са в утеснение. Господи, помогни там, където са, да се разрешат проблемите им. Молим и Те за Антоанет, да се разрешат проблемите му в Германия. Молим и Те за брат Мирослав и цари го съвършено. Господи, цари го и помилвай го. Господи, молим и Те за този брат, който за първ път е между нас. Брат Иво, го е изпратил, докосни го, освободи го, прости греховете му, унищожи наследствената обремененост. Ако има кръвнина, покрий всичко с Твоята кръв. Докосни го сега със силата си, Душе Святи, и цари го и помилвай го. Слава да бъде на името Ти. Благодарим и Ти, славим и Ти и Те величаваме, Господи, упази България от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения, от пожари и опазини от нечестиви управници. Молим и Те, благослови страната ни с мир, не допускай размирие и безобразие в България. Господи, смили се над нас. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ.
Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един от същия с Отца, и чрез Богото всичко е станало, Който заради нашите вреците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и Дух Святаго Господа животворящия Който от Отца изхожда Комуто си поклоним и пославим на Авто Тай Сина и Който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот да си живее. Амин. Има ли трети? Да, да. Да. Господи, вдигаме тези трети. Освети ги, Господи. Очисти ги. И хората, които ще ги приемат. И те да бъдат очистени и осветени. И когато приемат тези осветени дрехи, всички болести, зли, чисти духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. И се връщайте, не увреждайте други души. В името на Исус. Амин. Амин. За рак, който ги споменят, и пак се повтарят от началото на богослужението, да се пазят от света, това го чува, да се пазят от света. Що ти го казах? За изцелените от рак, да се пазят от света. Защото като оздравеят, света ще се опита да ги грабне и като ги грабне, какво ще се случи? Връжда против Бога. Ще повтараме, тук съм ги писал. Вили Стоянова, Мария Иванова, Елена от Пловдив, Мария от Кокорево, Теменушка, Калинка, Славка, Мирослав, Бойка, Крум, Димитър. И тук са Питанка, оперирана вътрешна херния, Пенка, ковид и диабет, Полина, Димитър, Северина, Георги, възстановяване след инсулт на лявата ръка, и Стоян, рак, намира се в Испания. След изцелени, да се пазят от света, да не се върнат в света, защото като се върнат и почнат да вършат грехове или извършат смъртни грехове, болестите им ще се върна обратно върху тях. Така, друго, давай натам. За Стоян, на стената е една закачалка и на нея закачена е една шапка. Закачалка с шапка закачена. Закачена шапка. На стената. Не знам шапката коя е. Тя е такава като отият с козирка. Не, какво може да означава шапката? Шапката да не е под шапка и под... Територия. Забелязвам, че жена му Виолета, докато той говори, тя му диктува. Суфлира му и постоянно поправя нещо. Да не се, да не е под влияние на жена си, Стоян. И Господ да молим се за него, молим се, молете, това е наш брат в Испания се намира. С жена си там са на работа и се е разболял от рак. Голямо туморно образование, разсейки по белия дроб, на много места, тия разсейки вече ги няма.
температурата спадна и Господ да се смили над него и да даде пълна победа. Но да се пазват от света. Там в Испания се обадила някаква жена, Катя. Аз съм втора братовчетка на Петър Велев, да се моли за мен. Аз не си спомня, защото аз имам към 84 втори братовчети и не мога да ги помня всичките. Но като е казала, аз съм Катя от Долно Камарци, вярва ми, че сме втори братовчети и тя има проблем. Добре. Брат Георги, ти говореше за лявата ръка, обаче аз виждам един десен бос крак, пръстите на един десен крак виждам. Пръсти на десния крак? Да, бос крак от предната част на кръка, бос крак, десен обаче. Добре ли е десния крак? Да. Добре. Десната част ми е добре. Брат Панталей, ще покажа милост. Слава. За дъжд. Здрави, здрави, тук благодат дойде. Просто понеже има дъжд. И аз желая. Имайте, имайте мир. Сега, аз искам да ви кажа, че чувал съм от селяните на село, на времето викат, Пешо ми викат там, Пепи ми викат тук. Право, не, Пепи, Пепи, насадиме картопите, вечерта валидаш. Окопаме ги, вечерта валидаш. Зариеме ги, вечерта валидаш. Цъпнат, да цъфтат, пак валидаш. И това се случи и с моите картофи. Насади ги, вечерта валидаш. Окопай ги, вечерта пак валидаш. Зари ги, пак валидаш. Цъфнаха, пак вали дъжд. Абе, какви са тия мои картофи? Интересна работа. Сега е жега, страшна жега. На хората картофите са изсъхнали, моите са зелени. Слава Богу! Ама две бразди са изсъхнали, а две са зелени. Такава порода. А тия изсъхналите, танаха е толкова големи, така шума. Един брат вика, шума, а те тия дето има шума, няма картофа. И вчера почнах да ги вода, еми такива като песници, такива картофи. И броя на един корен. 12, 13, 12, 13, абе, като по поръчка, от 12 по 13. Само на един имаше 5 или 6 картофа. И ако съм сложил една такава копа, с нощи от две бразди събрах три копа. Ама имам две бразди зелени, още са зелени. Хората се чудат, че са зелени. А те са от друг сорт. Купи ги тия зелените от саранци. Са някакъв сарански сорт и от жегата им няма нищо. Така че зависи това божа работа. Това, което хората го казваха, се случи сега при мен. Вали им вечерно време, вали им, когато ги окопах, вали им, когато ги зарих, вали, вали им дъжд. И сега брат Христо казва да се молим и за дъжд. Господи, дай дъжд да се тия пожари. Когато имаше пожари миналата година в Родопите, къде имаше, и началника на пожарната каза да благодариме на Бога, защото падна много силен дъжд и помогна за потушаване на пожари. Пак да падне дъжд по гората, защото тия пожари и животинки умират и там и сърнички и Господ да се смири над тея, над животи. Хайде нас, ние сме грешници. И какво за дъжда? Благодат, е, просто чувстваме и сега чувстваме. Ще има дъжд, само търпение. За брат, който идва за първи път тук, виждам една чайна лъжичка, брат Петре. В нея има някаква така прозрачна течност. Каква е, не знам. Чайна лъжичка. А вътре какво има? И течност има нещо като, не знам, като лекарство или какво, ама това си от мене, не знам.
прозрачно, не е черно нещо. Лекав, такъв жълтеникъв вид има. Мисля си да не е зетина, ама да не казвам, че ще стане беля. Нека той да остане, да накрая да си поговорим и да се молим отделно. Пред седмицата говорих с брат Мирослав, той ми се обади. Ами притесна, не боли го, има проблеми. Но аз винаги го насърчавам и му казвам, че ще молим за него и че абсолютно идеални нещата не могат да бъдат. И обикновено проблемите ни се дават, защото ние не вярваме особено много и като имаме проблеми, може ли повече се молим. Също говорих и с тази сестричка, която е незрящата Мариана. И след като затворих телефона първия път, може би цял час говорихме. А и вчера пак ми се обади. Значи проблемите, които съм имал, дори когато съм бил в най-тежко състояние, са бледи в сравнение с тия проблеми, които тя има. Значи тя е, освен че е незряща, и е болна от ДЦП, детска церебрална парализа. Освен това има камък в жлъчката и беше ходила на някакви изследвания, други, които ще продължат. Най-лошото е, че семейството е разделено. Баща има друго семейство, майката е зарязала и е членка на секцията и свидетели на ЕФО. И общо взето ни обръща внимание, само баба и така е около нея. А тя има нужда от сериозна физическа помощ. Да се молиме, ако има как, тя в дълбоката провинция, мисля, че Казанлъшко беше. Ако има как, това момиче трябва да дойде тук в София, да може да бъде обслужена в добри болници, евентуално да и се правят изследвания и да бъде обгрижена от повече хора, защото тя е на 25 години, дето се вика в разцвета на младостта си. Има едно единствено желание, да може да отиде нормално до магазина. Слава Богу са и подарили проходилка и тя се опитва да ходи с проходилката. Обаче е много трудно. Всяко движение, всяко ходене, всяко мърдане напред-назад е тежък труд. А баба и явно не е толкова силна, за да може да й помага. Така че явно трябва мъж, въобще баща и майка трябва да има това момиче или поне някои хора, които да й помагат. Да се молиме за този проблем. С Теодора не съм говорил, но ще говоря и с нея. Да ви... Теодора, нали? Баща е починал. Да, ще трябва да чуем и нея. Майка е болна, има само майка. Дай си Боже и майка да си отиде и тя остава сама. Тия, ще се молим. Тя са незрящи. Нали, вие видяхте Теодора и баща типа. За тези, които са били болни от рак и са изцерени, виждаме един кордон пехотинци, автоматчици, които така служат като защита. Кордон войници. Продължаваме да се молим и за защита, защото врагът е коварен и иска да се върнат назад. Аз ви казвам, съм свидетел, а може би около, да не кажа голема дума, но десетина и повече хора, които Бог ги изцери. След 5 години едната се отказа, че е била болна от рак. И веднага след като заяви, че не е била болна от рак, рака се върна. След 10 години, втората, нали, бехме по нея на гости, тя ни покани с сестра ми, нали, Савка Шипкова, говорихме през цялото време, благодари на Бога, че нали, Бог е изцерил, че лекарите се чудат, че професорите от правителствена болница се чудат, стават и чудеса. И на вратата, като излезнахме на площадката, тя се усмихна и каза, впрочем аз никога не съм била болна от рак. И ние се стъписахме с сестра ми, слизаме по коридора на третия етаж, живееха там. И тя казва, е, не може и двете да са верни.
Бог те е изцелил от рак, а професорите се стъписват и казват, стават и чуда, и аз никога не съм била болна от рак. На другия ден рака се връща. Разбирате ли, това е демон. И нейната помощничка, домашна помощничка, брат Петре Савка, отново е болна от рак. Молете се. И в събота аз ставам вона там, в Водина Ливада, и казвам, брати и сили, за съжаление, след 10 години, съвършено и царена, Савка Шипко отново е болна от рак. Сестра ми дигна ръка и късно е, с нощи е починал. За нова време я ликвидирам. Трети случай. Извинявайте, че ги повтарам, ама запомнете ги тези. Панталей и Теменушка са свидетели. Моята съседка беше болна от рак и умираше. И отказаха лекарите да я приемат нито в раковата, нито в окръжна болница, нито в Пирогов. Казаха на сина и тя умира, къде ни я караш. Тя умира, тя ще умре след 1-2 часа. И никой не искаше да изложи... Как се... Обезболяваш? Венозна инжекция. Венозна, някаква инжекция. Абе не искат, сестрите викат, имаме три сестри в хода. И каза, бе, тази жена умира вместо, бе ти инжекция. Ами ако умре утре, мога да ме обвинат мене, да кажат, дай удари на инжекция и тяло. И тя вика, ще умре след 1-2 часа. Теменушка дойде, служи и там инжекцията, служи и системата. Тотка се оправи. Оправи се, живя, напълня. Отиде да работи на село, градината носеше, работеше. И след 5 или 6 години, бате Пепи ми, бате Пепи, можеш да ме закараш, вика, до една клиника за онкоболни някакви, младост има някаква клиника ли, не знам какво е. И аз се качих, закараха там пред вратата, постояхме малко, половина един час, готово, благодаря ти много, прибра се и след един месец се разболя от рак. И за нова време и тя си отиде. И казала на сестра, скреших. Закарал съм я в този онкологичен център и тя е дала 500 лева на един лекар, да й напише старата диагноза, че е болна от рак, за да може да се пенсионира по болни. А внимавайте какво става с тия болни. Дава 500 лева, той дава документа, пенсионира се и умира. И от моите съседи. И сега извинявайте, че нали, ето аз ги повтарам. Повтарам ги, за да ни се набия в главата да внимавам. След като Бог те е изцелил, не казвай, никога не съм бил болен. Защото болестта ти ще се върне. Аз съм абсолютно сигурен, че рака е демон. Сигурен съм, че и тоя COVID е демон. Защото го видях, а го видях във видение. И още съм сигурен. Защото сестра Пенка, когато умираше сега в болницата и ми се обади по телефона и само по телефона казах COVID в името на моя небесен отец извън, веднага да напуснеш сестра Пенка, вън! И лекарите казват сутринта и спит, вика ти си съвършено здрав. Половината и бел дроб не работеше. Не работеше, тя задушава и умира и ми се обажда по телефона, умирам. Какво значи това? Че това са демони, това са духове, които и ако излъжеш или кажеш, че не си болен, Господ само се оттегля и онзи пристига и те напада и ти ликвидира. Затова внимавайте, послушайте го и Панчо, стойте настрана от света, вие, които сте изцелени от рак. Стойте настрана и се съгласявайте на компромиси. Направиш ти компромис, Господ, иначе може да сгрешиш. Ние не може да се опазим и да не сгрешим. В мислите грешим, в устата грешим. Нали, нещо друго ще сгрешим. Но да не правим такива грехове,
да се отречеме от Бога, защото Той казва, който се засрами от името и аз ще се засрам. От Него и като се засрами от нас, заминаваме. Не, и други са. Видни тая Павлин Парковски. Това беше такова чудо. Тя имаше разсейки по всички вътрешни органи. По черва, по жлъчки, по черен дроб. Лекарите като чуят разсейки черен дроб и дигат ръце. Е, като тук сме. Или панкреас и черен дроб и се предава медицината до тук. От една молитва Господ е изцели. Тя се завърна на работното място. 2 години беше съвършено здрав. Работи такава конструктор. След 2 години работеха заедно с Пламен. Пламен я чува на работното място да разказва виц против Бога. Виц против Бога. И Пламен извика: Павлина, опомни се! Тя е продължила обаче. На другия ден рака се връща. И Павлина на още един ден. И тогава, нали, аз имах видение за нея. Ако каже, ако обещая пред теб, че крака и няма да стъпи в доктор Лон, а това не е заради църквата доктор Лон, Бог ми откри, че там доктор Лон една група лъже християнки са се молили: Господи, прибери се. Господи, прибери се. Да не би някой да се молят за Теменушка: Господи, прибери се. Или за някоя друга. Помните ли какво преди време, миналата година ли беше, какво ми беше казано? 3 пъти Господ ме предупреди. Предупреди ги, предупреди ги, предупреди ги. Никой да не се моли с такива молитви. Господи, прибери го, Господи, прибери я, Господи, прибери ме. Никой да не се моли с такива молитви. Това е клетва. Това е магьосничество. Господи, прибери го. Какво значи това? Господи, убий го. Господи, убий я да не се мъчи. Господ, за това ли е дошъл Исус? Да ни убива едни и други. Защото сме по-милостиви от Бога. Прибери си го. Така си отиде и Павлин. Ето. От една, и аз се питам, добре, ти, нали знаеш кой ти си? Знам. Защо говориш вицове против Бога? Еми там говореха някакви вицове и аз сетих за един виц. Нали, за Бог и почнах да говоря. А ти като чу Пламен, че ти вика: Павлино, чуваш ли се какво говориш? А Петре, вече не можех да спра. Това са думи на Павлино. Вече не можех да спра. Бех почнал да говоря виц против Бог. Какво е вица против Бог? Света. Света говори вицове против Бог. Хули Бога. Присмива се над Бог. Пазете се. Пазете се. Как да си пази? Бягайте в църквата. Не само тук. Пак ви казвам. Това наше събрание за нуждите на хората. За нуждите на Божия народ. Тук може да идват православни, католици, евангелски, адвентисти, каквито и ще са, комунисти, атеисти, имат нужда от изцеление. Повярват, изповядват се, молим се за нуждата на тия хора. Но имайте предвид, че тия, които стоите тук, аз вярвам, че ние сме също в тая църквата на Господ Исус Христос. И нашия пастир е Исус. Не съм аз пастир, нали знаете, че не съм пастир. Аз съм само проповедник. Пастирът е Исус. Затова, това, което казва Панчо, е истина. Изцерените от рак да се пазят от света. Да се пазят като от огън. Казвай до там. Сега исках да ви кажа, че и за животни не трябва да се молите да ги вземе Господ, да умрат. Той ги довежда до смърт. Независимо какви болки имат, какво имат, Бог знае, но сами по естествен път, защото мои познати си евтаназираха кучето и
Никак. И даже не едно, ами повече кучета с автомобили. Как се казва това? Така. И също още нещо. Когато напуснах църква доктор Лонг, ми беше казано да напусна, защото църквата се раздава Господна трапеза от малки чаши. Не посещавайте църкви, които изповядват еретически учения. Това е. За младоженците виждам едно цъфнало поле с рози. Ще има скоро сватби. И за дрехите виждам, че държиш една малка факла с двете ръце. Това е. Бог да ви благослови. Има ли друг, някой, някакво откровение, видение? Въпроси? Да? Да. Брат Петре, сестрата, дето се молихме, като правихме отрича и после видях една светкавица от небето до земята. Какво е една? За светкавица. Светкавица от небето до земята. Вярвай, че Господ от небето е ударил и дявола е паднал като светкавица. Ще избяга от думата. Да ви кажа ли един случай? Кажи. Идвам на работа, нека да? Всички чуят. Да. И сядам така в една градинка на една пейка и викам, мили, ама само че викам, мили, дедо Господи. Май не трябва мили, дедо Господи, Господи, но... А, може да си кажеш, мили може Господи, не се притеснявай. А, така. И викам, бедна съм, сама съм, дай ми малко парички, имам много пари да плаша на топлификация. Отивам в това семейство на работа, те ми казват, абе, Вере, иди да вземеш затварачката днес да направиш компот. Викам, добре, качвам се на втория етаж и пред мен 100 лева. Гледам с очите си и не вярвам. И викам, ама чака сега, аз го казах това преди 10 минути. А ето сега намирам 100 лева. Ето Господ ти даде парич. Да, даде ми. И много пъти, като се моля, винаги получавам по нещо. Да, вярвайте ми. За всичко се моли. На всичко си. Моите внуци викат, абе бабо, ние се молиме, един е инженер, другия такъв програмист. Па нищо не получаваме. Викам, не знаете как да се молите, бабо. Ето вие пак сте получили двамата стъбиши, стигвате хубави работи. Ами защото на тебе ти трябва тия парички за хляб, а на тех ще ги дадат за цигари, затова не им дава гост. Ели за нещо друго. Не. Те големи ли за колко? Да, пенсионерка съм, права след една година, 80 години. Сега да чува малко. Добре, някой друг, има ли нещо да допълни, да пита? Ето, събрали сме се, тук питай по тия въпроси. Защото да не гинеме така от простотия, да се откаже човек. Бог го е целил от рак, той се отказва от Бога. Не, никога не съм. Айде още един пример да ви кажа, който много пъти съм ви го казвал и Панчо и другите, дето не годуват, че ги повтарят. Ставри. Панчо, познаваш ли Ставри? Да. Познаваш. Болен от Бюргер. Знаете ли кой е Бюргер? Да. Трябва да му отрежат краката. Крамаровичко. И той реве. И в трета градска болница. И той реве пред мен и вика, аз ли съм най-грешният човек, че трябва да ми режат краката? Господи, смили се над мене. Направихме отричане по мирния договор, помолихме се за Ставри и на другия ден краката му са здрави. И Ставри играе ръченица на сватбата на племените си. С тия крака. И отиват да разтурат с Янко Вирчев една голема къща. Стара къща, в провинцията. И на времето къщи са ги правили с големи камъни, такива. И махнат тия камъни и Янко му каза, Ставри, Ставри, ако Господ не беше ти изцерил от тоя бюргер с тия крака, щеше ли да можеш да носиш сега тия камъни? Ставри се спира, казва. Абе, Янко,
Ти да не си извънземен, бе. Какъв извънземен? Ти откъде знаеш, че Бог ме е изцелил мене? Мене Бог не ме е изцелил. Болестта се връща. Болестта му веднага се връща. И който го познава, знае какво стара се става. Отрезаха му краката и Ставри умре. Разбирате ли тая страшна неблагодарност? Страшна неблагодарност. Господът е спасил смърт и дъх, а мен Господ не ме е спасил. Откъде идва това неверие? Откъде идва това чудо? От лукавия знам, че човек се съгласява. Нещо, брат, аз се извинявам, че съм казал това, че е повтарях много време. Извинявай. Брат, те трябва да се обърна към събранието, те не. Да. Брате и сестри, които желаете, молете се, правителство, колко да са нечестиви, Бог ги управлява. Сега, като дойде време да се сменя част на преседа, да се закотви, това е това, как беше, астрономическото Божието време. Защото това част напред, част назад е антихристска история. Специално мен много ме тормози това нещо, нас, защото има такива организми, които не понасят. Мен не ни понасят това нещо. Но аз не само заради мен, по принцип да бъде Божията воля за времето. Както арабите. Арабите никога мърдане на времето. Нищо, че им вика, че било това. Това е. Да се молят те. Да се молим на всички, който желае. Днес е деня на един пророк Михей. Михей, да. А утре е успешното завършване на земния живот на майката на... Ей, голем празник утре. Да. Така че трябва да отбележим. За съжаление, протестантските църкви, Света Богородица не е на почит. Те я почитат като майка на Исус, но някои евангелски пастирки казват, тя е една като нас. Тя е една от нас, тя е една като нас. Аз съм сигурен, че тя не е като тях. Е малко по-различна, защото е единствената избрана от Бога девица и съм абсолютно сигурен, че си е останала девица и си е приснодева, както я признават католиците и протестантите. А това, че Мартин Лютер се е оженил, това не означава, че той се опочил против монасите и монахините и така нататък. И я знаеме какво след 9 се подгониха монаси и монахини, защото тия монаси и монахини ще ли да създават семейства и България ще села да стане 10 милиона, а би и 100 милиона да стане, колкото стане 10 милиона. Но, какво беше преди, когато имаше монахини? Моя прадядо е имал 9 деца. Т.е. дядо ми е имал 9, а прадядо му е 12 деца. И дядо е имал 11, но 2 близнета са починали. Един е земеделец, един скотовъдец, един железар, един шофьор. Един търговец, нали, има бакалия, и един монах. Имало и за монаси, имало и за търговци, имало и за всичко. За всичко е имало. Сега аз нямам ни едно дете. Ни за стокотовъдец, ни за търговец, ни за нищо. Е, къде отиваме? Как ще станем 10 милиона? Покато станем 10 милиона. Какво ще ставаш? И затова тия монаси и тия монахини, те са седели по цели нощи, са се молили. Ние ходихме в Рилския манастир. Помните ли някой от вас? Да. Помните ли, когато спахме в Рилския манастир? Да, помня. Дойдеха една група монаси и монахини от Романи. И като започнаха в 6 часа вечерта, до 2 часа, през нощта,
пеят и се молят. Ние стояхме до 2 часа. Легнахме си да спиме, те продължиха там да се молят в манастира. Не е верно, че се молят. Те там в манастира, манастирко с шукане, пият си ракийката. Да, пият си ракийката. Глупост. Имало е хора, които са се молили там. Имало е хора, които са стояли по цели нощи и по манастирите и са се молили. Имало е хора за всичко. И затова тия, които не признават, нали, това детство на Дея Мария, грешат много. Много грешат, защото те не разбират. Сега извинявайте, че така ви говоря. Сега аз съм на 86 години. Предполагам, че Йосиф е бил над моята възраст. На 80 години и 86 години. Хората над 80 години нямат нужда от сексуални внушения. Те нямат такава нужда. Те нямат такава нужда. А филмите и рисуват, нали, и гласат, Йосиф е един младеж, той се радва, те са млади, оженили се и те са, нали, са имали след това други деца. Това е абсолютна лъжа. Това е лъжа, която се разпространява по евангелските църкви. Ако вие ги говорите, влизате под проклятие, защото лъжите, не знаете каква е истината. И затова не може, това е единствената жена, избрана в цялата история на човечество, от която ще се роди Божия син. Тя не може да бъде като теб, сестро, и като теб и като някоя друга сестра. Тя е избрана. Тя е избрана от отробата на майка ѝ. Приготвена. От отробата на майка ѝ избрана. Както Йоан Кръстител е избран от отробата на майка. Кога Йоан Кръстител е разбрал, нали, че е вярваш и кога? От отробата на майка му. Като чу поздрава на Дева Мария, какво направи? Заигра радостен в отробата на майка си. Какъв е това поздрав на Дева Мария? Случайно ли? Има ли сила в това поздрав? Или тя е една обикновена жена? И затова почитайте, уважавайте Божията майка. А тя е Божия майка. Ама тя го е родила само човека. Той си е бил човека. Бог, Божия син се е побрал в нейната утроба. Така че почитайте. Почитайте я и няма нищо да изгубите. Защото който почита родителя, почита и родение от него. Ако някой почита баща ми, почита ми и мене. Ако някой почита мене, а не почита баща ми и майка ми, аз ще бъда ли доволен от такъв приятел, който идва и майка ти е такава, такава, баща ти път е такъв, такъв. Нали, един ден баща ми там се караше с едни хора и аз му казвам: абе чакай, спри, бе, нали, Бог да го прости, беше пинал малко. И знаете ли кой изговори това баща ми? Вие ли ще говорите против моя си? Вие ли ще говорите вън от къщата ми, поклуци такива? Вън! Тук да не сте стъпили. Това са негови родини, братовчета. А тая жена ходеше на зъбчето, негова братовчета, и ходи при баща ми, брат, а твоя син се обажда там, в църквата, твоя син е такъв, и той слуша до някое време, а тя говори против мене. Тя говори против мене. И той показа вратата и каза: тук в моя дом ти да не си стъпила повече. Защо? Защото кръвта проговара. Какво ще ми клепете вие пред баща? И какво си въобразяват тия, които говорят против Дева Мария, че Исус им каже: браво бе, браво бе, нали? Браво, нема да им каже браво. И още за кръвта. Да.
Тази кръв ние приемаме за причастие. Тази кръв е получена от нея, от Света Богородица. Може ли тази кръв да е нечиста? Може ли тази кръв да е кръв на блудница, каквато всъщност я определят тези хора, които си позволяват да говорят за праведния Йосиф, който беше готов да я напусне, като разбира, че тя вече е жена на друг мъж. Той не знае, че е Господ. Знае, че е вероятно друг мъж, обикновен. Е готов да я напусне, защото е праведен. А още повече, когато научи, че това е Божието дете, той да има някакви отношения съпружески с него. Пълен абсурд. Така че всички тия хулители не се съобразяват с Словото Божие, което е записано в тяхните библии. Мартин Лютер казва, аз съм го записал и съм го записал в не знам коя книга, не записал съм го някои от книгите. Някои проповядват, че Йосиф е имал съпружески отношения с Дева Мария. И знаете ли какво каза Мартин? Що за глупост е това? Що за глупост е това? Още на времето имало такива антихристи. И ти антихристи са от образите, които апостол Павел вика, затулите им устата. Затулите им устата, защото те, нали, така са ги учени, така ги учат, че ли Дева Мария е забравеняла и за да я скрият и там, нали, Йосиф скълъпили това. Попадна ми, нали, една книга там за вероучението в Израел. Един младеж вика, навършил 30 години и почнал да променя закона на Моисей. И закона пише така и така, обаче той казва, това не е така. После пак това, Моисей казва така, ама то не е така. Е, добре де, напишете в този учебник какво е казал Моисей и какво е казал Исус. Не го пишат, а настройват децата против Исус. Че Исус е един младеж, който, нали, е така и допачил учението на Моисей. Така ли е? Не, не е така. И тия деца ги учат още от малки. И естествено, че те се настроят така. Ще се настроят. И колко ли е трудно за Бога да вземе едно момиче и да го пази, и да го пази цял живот да е присно дева. Еми, аз знам такива жени, които не познават мъж и са умрели без да се докосват до мъж. Те са изпланени пред мен, че цял живот не са, са си останали девици. И си умират девици, без да се женят, без да си отидат. Е, тия обикновени жени са могли. Кой може? Кой може? Исус казва кой може. Какво казва Исус? Комуто е? Дадено. Комуто е дадено, той може. 144 000 не са се докоснали до жени. И сега пастирите, извинявам се, ала брат Петре, стига с тия пастири. Аз чух в Ветната църква, чух на Бачо Киро с тия уши. 144 000 били ония християни, които са били само в Адвентната църква и кръка им не е стъпил в друга църква, защото църквите са символ на жените. Вие приемате ли го? Не. А в 50-та са още по-смели. 144 000 са ония пастири, които са от 50-та църква, кръстени са със Святия Дух, и не са влизали в католическа и в православна църква. Защото католическата църква била Изавел. И, нали, е, вие вярвате ли? Е, как да и вярвам? Как да и вярвам? А Исус какво каза? Комуто е даден. Апостолите казаха, ако е такива, ако са такива задълженията,
Ние се молиме за Яков да се ожени, нали? Яков да се ожени, ама ако Господ каже да не се жени, какво може да направи? Нали? Ако Господ е избрал някакви мъж или жена, вика не се жени, защото ми трябваш. Не се жени. Аз не знам Били Грейм дали е, но той казва, че Господ, той е предал живота си и казва, никакъв секс, Господи, ето, не, искам да ме ползваш, да ме използваш. И Бог го използвал по целия свят. По целия свят. А за тия 144 хиляди е писано, че ще бъдат от еврейските племена. Но сигурно има такива и руснаци, сигурно има такива и българи, сигурно има такива и българки. Та Дева Мария е една единствена, която била пълна с Божията сила и Божията благодат. Тя изобщо не има да помисли за това и за такива неща. Затова вярвайте, аз вярвам. Аз вярвам, че Дева Мария е възкръснала това, което православната църква вярва. Днес намерили са гроба празник. Защо го вярвам? Защото знам какво някои ще си помислят и ще кажат. Защото аз съм я виждал. Аз съм я виждал живо. Такава каквато е. Знаете ли каква е? Неземна красота. Самата и красотата изпълва с възхищение. Такава красота е. И за нея тия нечестивци да говорят там, или Исус, или Мария. Коя е тая Мария? Коя е тая Мария? Майката на моя Господ. И аз ще се съгласявам с тях. А Исус няма да ги послуша и да каже, добре, че избрахте мен и отхвърлихте майка ми. Нали? Добре, че избрахте мен, а па отхвърлихте майка ми, отхвърлихте светиите ми и ми избрахте мен. Затова може и вие да се изкажете, да си кажете мнението, добре, че сме се събрали и така да имаме събеседвания, за да сме наясно с някои въпроси. Не се съобразявайте с тия пастири, които са завършили образование и там са ги научили в тия библейски училища, да не почитат и да не уважават майката на Господ Исус Христос. Да не я почитат. Панталей ми е приятел. Аз познавам майка. Так, да кажа и аз... Да. Да кажа и аз нещо, което не направи впечатление. Което не прави впечатление, като четох нещо и биографията на Йоан Кронштадтски, светител колкото и да е Рим свети, наистина свят човек, но по-човешки е, че той е могъл, случвайки брак. Той е казал на жена си, жена, да. Да няма никакви, да няма, щом като той, като човек, като все пак, не, и той е бил свят, но Той е човек, той е човек, грешен, нали? Все пак, той сам си говори за себе. Да е, нали, издание от Бога, не за какво да е, да износят. Той е могъл, щом той като човек все пак е могъл да е имал си, да се въздържа. И е могъл до край да остане верен на, на думата, на оговорката, която е направил преди сключването на брак с тази, която му е била някакъв. Му е била съпруга, му е станала съпруга, да нямат брат, такива съпружески отношения. Колко повече, колко повече това да нали, е близко до ума, близко до ума е. Света на света Дева Мария, още повече, че това, което и се казва, което и се казва, че и меч ще пронижи душата и за, нали, за съдбата на, на роденото от нея, на роденият от нея, нали, като
като човек, Господ Исус Христос. Толкова е пошло човек да си представи само, че е могла да махне, след като е казал в сърцето си, това, което е било пророкувано, го е пазила в сърцето си. Ма това е мисия. Това е мисия. Колко е пошло, дори да си представи човек това. Ама те вярващите, невярващите не мислят като вярващите. Не, жалкото е, че вярващи го мислят. Жалкото е, че вярващи. Само го мислят, те го проповядват. Да. И да кажа, просто когато... Еми, вие не я ли чухте в нея? Тук, където крещеше и викаше, то се подразбира. Какво се подразбира? Един ще ви кажа. Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове. И тип ще вика, блъквай. От други хора. Еретик, еретица. Аз еретичка, викам еретичка си, разбира се. За това семейство от Пазар. А викам, тая изгонете от къщата, тук да не ви влиза в къщата тази жена. И тая е пастирка и проповедничка, дошла е от Канада да проповядва в Пазарчик, че Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове. Каква пастирка и каква проповедничка? И как да ги слушам и ти? А ереш! Изгони я от къщата си, не я пускай да влезем в дома. И затова тъщата му моля. Затова умрях тъщата, защото тя не послуша, когато казахме да не я пуска в къщата. Да не я пуска в къщата. Тя я пусна в къщата и майка ви почина. Тя носи проклятие тази жена. Дошла е да проповядва в България. Кво проповядва? Ерес. Панчо, продължи си мисълта. Така е, още нещо, което трябва да искам, просто искам да го споделя. Добре ти години. След като съм повярвал на 20-няколко годишна възраст, още дълги години след това бях посредствен вярващ. Но колкото пъти, значи от позицията на полувярващ, айде да не е полувярващ, но посредствен вярващ. Всеки път, като попаднах на този текст, който се споменава за брата и сестри на Господ Исус, се чувствах омерзен, въпреки че тогава не съвсем несъстоятелен, нашите вярата ми още беше така. Чувствах това омерзение духом го усещане, имах някакво, не можех да си го представя. И си казвах, не знаех, просто тогава, когато не би трябвало да имам някакво отношение. Не би следвало да имам някакво. Тогава дори, когато бях още не отвърден във вярващ, има нещо в духът, което в мен реагираше с чувство на омерзение. Искам да кажа, с каква лекота тези, които поддържат тази версия, че Дева Мария, видиш ли, имала други синове и дъщери. Та лекота, с която го приемат и го, нещо повече, не само, че го приемат, ами го поддържат и го налагат. И го разпространяват? Да. Да. Разпространяват. Ами така и се иска, за да можат, аз мисля, може да греша, че такива хора искат да оправдават себе си. Точно така. Те са вършили такива грехове. Точно така е. И се казват, що Йосиф и Дева Мария, що па и ние да не го правим. А брат Петко, нали говорихме от Лондон, между другото, като говорихме с него по скайпа тази вечер, брат Петре, за мен, секса извън семейството е мърсотия. Извън семейството секса е мърсотия.
Сега има издадена една книга, Белев я рекламира, Секса, човека и Бог. Секса на първо место, на второ човека и на трето Бог. И автора на тази, знаете ли какво каза по телевизията? Най-великото благо, което Бог е дал на човека, е секса. Това се говори по телевизията. Проповедник. Проповедник, пастир. Най-великото благо. Какво да ти кажа? Господ, ние не сме против секса, против семейните отношения между мъжа и жената. Обаче, къде отиде този свят? За къде заминава този свят? Къде отива? Ами Господ да ни е на помощ и да почитаме и да уважаваме майката на Господ Исус Христос като моя майка, защото аз съм по-малък брат на Господ Исус Христос. Когато Иван Томасян ме пита, ти Божий син ли си? Викам да. Аз съм един от най-малките синове на Господ, братя на Исус Христос. Аз съм един от най-малките му братя. Защо? И го питам, а ти не си ли Божий си? Е, как ще съм Божий си? А молиш ли се с Отче наш? Не моля се. Е, аз се помоли да видим как се моли. Отче наш, който си, е, кой е това твой Отче наш? Кой е това твой Отче наш? Ами Бог. Е, би, какво означава? Ти си син и дъщеря на Бога, бе, хора. Какво се страхувате да повярвате, че сте синове и дъщери на Бога? Ама ние сме недостойни. Еми, недостойни. Бог има и достойни, и недостойни. Има съдове за почетна употреба, има и за непочетна. Обаче те пак са негови. Макар че са за непочетна употреба, те си са негови. Те са негови. И затова смирявайте се, брати и сестри, почитайте, уважавайте светиите, уважавайте ги, почитайте ги. Ама ние няма да се молиме на светиите, ама ако искате се молете. Ако искате се молете. А на мене защо ме карате да се моля за вас? По телефона постоянно ми се обажда. Моли се за мене, моли се за мене. Аз какъв съм? Аз да не съм по-голем от свети. Да не съм по-голем от Света Богородица, от Дева Мария. Да не съм по-голем от Свети Варилски. Та, моли се, брате. Ема те са умрали. Не са умрали. Живи са. Само са преминали. Преминали са. И са по-живи от нас. Добре, Господ да ни прости, ако сме допуснали някаква грешка и сме оскърбили и Него. Молите се да се помолим за един баща на три дъщери, който в понеделник на кръщането на най-малката му дъщеря, която се родила преди 40 дни, на кръщането и на погачата вечерта са го нападнали, сега в болница се борят за живота. Моля да се помолим за този баща на три дъщери. Не знам дали са стреляли по него, били ли са го на събора. Филип се казва. Нападнат в болницата в момента се борят за живота. Три дъщери има. Тук е човек. Брат Петър, свършихме ли? Да. Свършихме ли, казвате? Ами, да завършим, да. Господи, молим ти за този човек, баща на три деца, който е нападнат, прибит и сега се борят лекарите за живота му. Филип, защити го, подари му живота. А убийците и нападателите ги разкрие и изобличи. Не знаем и причината, ти знаеш причината, но не е волята ти да бъдат убивани хора и да се раздава такова правосъдие. Защото който осъжда човек на смърт, не може да избяга от греха. Кръвта на убития вика за отмъщение. Кръвта на ранения вика за отмъщение. И ние те молим, Филип, да го възстановиш, да го върнеш при трите му дечица. Амин.
Слава да бъде на името Ти и сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. В България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Нищо скрито няма да остане. Амин.